4. Духовното общуване. 1.03.4.1. 1133.1. Характерното различие на светското събиране от. Религиозната среща се състои в това, че в сравнение с светската, религиозната среща е проникната от атмосфера на общуване. Така в човешката група се изработва чувството за приятелски взаимоотношения с Божественото, с което започва груповото поклонение. Най-древният вид социално общуване беше участието в общата трапеза и затова в древните религии някаква част от обредната жертва трябваше да се изяжда от вярващите. Тази форма на духовно общуване се запазва и в християнското причастие. Атмосферата на общуване предоставя живителен и успокоителен период на примирие между своето корисно, аз, и алтруистичното подбуждане на вътрешния духовен наставник и е предверие на истинското поклонение, практиката на присъствието на Бога, която води до появата на братството на хората. 1.03.4.2. 1133.2. Когато първобитният човек чувстваше, че неговото общуване с Бога е прекъснато, той прибягваше към жертвоприношения в опит да се здобие с примирение, да възстанови дружеските отношения. Жаждата за праведност води до откриване на истината, а истината повишава идеалите, което създава нови проблеми за индивидуалния вярващ, тъй като нашите идеали имат тенденцията да нарастват в геометрична прогресия, а нашата способност да живеем съгласно тези идеали се подобрява само в аритметична прогресия. 1.03.4.3. 1133.3. Чувството за вина, несъзнанието за греха, произхожда или от прекъснатото духовно общуване, или от понижаване нивото на нравствените идеали на индивида. Изходът от това неприятно. Положение е само в осъзнаването на това, че висшите нравствени идеали на човека незадължително означават Божията воля. Човекът не може да се надява на това, че неговият живот ще съответства на неговите най-висши идеали, но той може да бъде верен своята цел, да търси Бога, постепенно придобивайки все по-голямо сходство с Него. 1.03.4.4. 1133.4. Иисус отхвърли всички ритуали на жертвоприношението и изкуплението. Той разруши основата за всеки подобен измислен страх и чувство на изолация във Вселената, като провъзгласи, че човекът е дете Божие, отношението на Създанието и Създателя се постави на основата на отношенията дете-родител. Бог става любящ баща по отношение на своите смъртни синове и дъщери. Навечно се отменят всякакви ритуали, които не са законна част на тези съкровени семейни отношения. 1.03.4.5. 1133.5. Отношението на Бога баща към своето дете се определя не от действителната добродетел или достоинство на Създанието, а от признаването на мотивацията на детето, от неговите цели и намерения. Такива взаимоотношения са отношения между родител и дете, движени от божествената любов. 5. Произходът на идеалите. 1.03.5.1. 1133.6. Ранният еволюционен разум поражда чувството за социален дълг и морални задължения, извлечени основно от емоционален страх. По-позитивната подбуда към социалното служене и безкорисният идеализъм възниква като непосредствен импулс на Божествения дух, пребиваващ в човешкия разум. 1.03.5.2. 1133.7. Идеята идеал за правене на добро на други хора, импулсът, подбуждащ да си откажеш нещо заради своя ближен, отначало е крайно ограничен. Първобитният 1.03.5.3. 1134.1. Човек смята за свои ближни само тези, които са близки до него, тези, които се отнасят към него дружелюбно. С развитието на религиозната цивилизация представата за ближния се разширява и включва клана, племето и нацията. По-късно Иисус включи в него цялото човечество, като ни поръча да обичаме даже своите врагове. И във всеки нормален човек има нещо, което му говори за нравствеността, за справедливостта на това учение. Даже тези, които по-малко от всичко следват този идеал, признават, че на теория той е правилен. 1.03.5.4. 1134.2. Всички хора осъзнават нравственото начало на тази всеобща човешка подбуда към безкорисност и алтруизъм. Хуманистът приписва тази подбуда на естествената дейност на човешкия разум. Вярващият е по-близко до истината, признавайки, че истински безкорисният стимул на смъртния разум е реакция на вътрешното духовно ръководство на настройчика на съзнанието. 1.03.5.5. 1134.3. Но не винаги може да се разчита на човешката интерпретация на тези ранни конфликти, желанието да служиш на своето аз и на аза на другите. Само достатъчно монолитната личност е способна да бъде арбитър в многообразните сблъсъци на егоистичните стремежи и пробуждащото се социално съзнание. Аз-ът има такива права, каквито и ближните. Нито едната от тези две страни не притежава изключителни права над вниманието на индивида и неговото служене. Неспособността да разреши този проблем води до най-древната разновидност на чувството за вина на човека. 1.03.5.6. 1134.4. Човекът постига щастие едва тогава, когато егоистичното желание на аз, Божествения дух, се координират и примиряват с обединената воля на интегриращата и координираща личност.
Разумът на еволюционния човек винаги се сблъсква с трудния проблем на разрешаването на спора между естествения растеж на емоционалните импулси и нравствения растеж на безкорисните подбуди, основани на духовната интуиция, истинската религиозна рефлексия. 1.03.5.7.1134.5. Опитът да се осигури еднаква полза за себе си и за най-голям брой други хора представлява проблем, който не винаги може да се реши удовлетворително в пространствено-времевия контекст. В аспекта на вечния живот такива антагонизми са разрешими, но те са непримирими в течение на краткия човешки живот. Иисус е имал предвид този парадокс, когато е казвал: този, който запази своя живот, ще го загуби, а този, който отдаде живота си за царството, ще го придобие. 1.03.5.8.1134.6. Следването на идеала, стремежът да бъдеш подобен на Бога, не се прекратява както до смъртта, така и след нея. В своята същност животът след смъртта не се отличава от смъртното съществуване. Цялото благо, извършвано от нас в този живот, пряко спомага за усъвършенстването на бъдещия живот. Истинската религия не поощрява моралното безделие и духовната леност, не поощрява. Празната надежда за това, че резултатът от преминаването през вратата на естествената смърт ще бъде даряване с всички добродетели, присъщи на благодатния характер. Истинската религия не намалява стремежа на човека да се здобие с прогрес в течение на дадения му живот. Всяко постижение на смъртния е пряк принос към обогатяването на първите етапи на опита от безсмъртния живот. 1.03.5.9.1134.7. Когато на човека се внушава, че неговите алтруистични пориви са не повече от развит природен сетаден инстинкт, това погубва неговия идеализъм. Но когато човек научи, че тези висши подбуди на душата произхождат от пребиваващите в неговия смъртен разум духовни сили, това го облагородява и пробужда в него огромна енергия. 1.03.5.10.1134.8. Когато човек истински осъзнае, че в него живее и действа нещо вечно и божествено, той се възвисява над своето «аз», излиза извън неговите предели. Така живата вяра в свръхчовешкия източник на нашите идеали става потвърждение на нашата вяра в това, че ние сме Божии синове и прави истински нашите алтруистични убеждения, чувството за братство между хората. 1.03.5.1.1.1135.1. В областта на своя дух човек действително притежава свободна воля. Смъртният човек не е нито безпомощен роб на неумолимото владичество на всемогъщия Бог, нито жертва на сляпата фаталност на механистичния и космически детерминизъм. Наистина, човек сам е твореца на своята вечна съдба. Но спасението и облагородяването на човека не се извършва по принуда. Духовният растеж възниква в недрата на развиващата се душа. Принудата може да деформира личността, но никога не стимулира растежа. Даже тази принуда, която осъществява образованието, помага само негативно, в този смисъл, че то може да спомага за предотвратяване на гибелния опит. Най-голям духовен растеж се извършва при минимално външно въздействие. Където е духът Господен, там има свобода. Човекът се развива най-добре тогава, когато натискът от страна на семейството, обкръжението, църквата и държавата е най-малко. Но това не следва да се разбира, че в прогресивното общество няма място за семейство, социални институти, църква и държава. 1.03.5.1.2.1135.2. Когато член на социална религиозна група удовлетворява изискванията на такава група, следва да се поощрява неговото религиозно право свободно да изразява личните тълкувания на истината на религиозната вяра и фактите на религиозния опит. Увереността на религиозната група в бъдеще зависи от духовното единство, а не от теологичното еднообразие. Религиозната група трябва да бъде в състояние да използва правото на свободомислие без да се превръща в група от свободомислещи. Всяка църква, която се покланя на живия Бог, утвърждава братството на хората и има смелост да освободи своите членове от всеки догматичен натиск, може с надежда да гледа в бъдещето. 6. Философската координация. 1.03.6.1.1135.3. Теологията изучава действията и реакциите на човешкия дух, тя никога няма да се превърне в наука, тъй като трябва в по-голяма или по-малка степен да се обединява с психологията в личното си изразяване и с философията в своето систематично изложение. Теологията е винаги изучаване на вашата религия, изучаването на религията на друг човек е психология. 1.03.6.2.1135.4. Когато човекът пристъпва към изучаване и изследване на своята вселена отвън, той създава различните физически науки. Когато пристъпва към изследване на себе си и на вселената отвътре, той поставя началото на теологията и метафизиката. Последващото изкуство на философията се развива в стремеж да се хармонизират множеството несъответствия, отначало неизбежно възникващи между откритията и ученията на тези две диаметрално противоположни пътища за приближаване към вселената на неща и същества. 1.03.6.3.1135.5. Религията е свързана от духовна гледна точка с осъзнаване на вътрешния характер на човешкия опит. Духовната природа на човека му позволява да обърне външната страна на вселената навътре.
Затова е вярно, че при изключително вътрешен поглед от позицията на опита на личността, цялото творение се представя като духовно по своята природа. 1.03.6.4.1135.6. Когато човек аналитично изследва Вселената с помощта на своите материални способности, физическите органи на чувствата и свързаното с тях умствено възприятие, космосът изглежда механичен и енергийно-материален. Такъв метод на изследване на реалността представлява обръщане на вътрешната страна на Вселената наопаки. 1.03.6.5.1135.7. Логичната и последователна представа за Вселената не може да бъде построена на постулатите на материализма или сепиритизма, тъй като тези две системи на мислене, въздигнати в абсолют, неизбежно изкривяват представата за космоса, при което първата има работа с Вселена вътрешната страна, на която става външна, а втората изразява Вселена външната страна, на която става вътрешна. По този начин няма ни най-малка надежда науката или религията самостоятелно да могат да постигнат адекватно разбиране на вселенските истини и отношения без ръководство от страна на човешката философия и разяснения от страна на Божественото откровение. 1.03.6.6.1136.1. Своето изражение и самопостижение вътрешният дух на човека неизбежно зависи от устройството и от начина на действие на разума. Така външното емпирично постижение на човека в материалната реалност трябва да се основава на умственото осъзнаване на придобиващата опит личност. Затова духовният и материален, вътрешен и външен човешки опит винаги се съпоставя с функцията на разума и в това, което засяга тяхното съзнателно постигане, той се обославя от неговата дейност. Човекът усеща материята в своя разум, той изпитва духовната реалност в душата си, но осъзнава този опит в своя разум. Разумът е вечният съгласуващ, обославящ и определящ съвкупното съдържание на смъртния опит. Както енергийните същности, така и духовните ценности се изменят в процеса на интерпретацията, която се осъществява в съзнанието посредством разума. 1.03.6.7.1136.2. Причината за трудността, с която се сблъсквате в стремежа си към по-съгласувана координация на науката и религията се заключава в това, че вие сте напълно незапознати с промеждутъчната област, емурунтийния свят на неща и същества. Локалната Вселена е представена от три степени или стадии на проявление на реалността – материя, емурунтия и дух. Емурунтийният подход снема всички отклонения между откритията на физическите науки и функционирането на духа на религията. Познавателният метод на науката е аргументацията, интуитивният метод на религията е вярата, методът на емурунтийното ниво – самотата. Мота, това е възприемчивостта към свръхматериалната реалност, започваща да компенсира незавършеността на растежа благодарение на това, че нейна субстанция е знанието разум, а нейна същност – вярата интуиция. Мота, това е свръхфилософско съгласуване на възприятията на разноплановата реалност, непостижимо от материалните личности, частично се определя от опита на преживелите материалния живот в плът. Но много смъртни съзнаваха желателността на някакъв метод за осигуряване на съгласуваното взаимодействие на полярните области, наука и религия, и метафизиката е резултат от безуспешния опит на човека да запълни тази добре известна празнота. Но човешката метафизика се оказа повече плашеща, отколкото разясняваща. Метафизиката символизира добронамерен, но напразен опит на човека да компенсира отсъствието на мотата на емурунтия. 1.03.6.8.1136.3. Метафизиката претърпя поражение, мотата за човека са недостъпни. Откровението е единственият метод способен да компенсира отсъствието в материалния свят на възприемчивостта към истината, присъща на мотата. Откровението решително отстранява бъркотията, към която разсъдъчната метафизика довежда в еволюционния свят. 1.03.6.9.1136.4. Науката е опит на човека да изучи своето физическо обкръжение, света на енергията вещество, религията е човешкия опит за постижение на космоса на духовните ценности. Философията възникна вследствие стремежа на човешкия разум да организира и съотнесе получените от тези противоположни представи данни в някакво подобие на разумно и цялостно отношение към космоса. Философията, очистена чрез откровение, функционира удовлетворително в отсъствието на мота и в условията на криза и провал на нейната рационална човешка замяна, е метафизиците. 1.03.6.1.1136.5. Древният човек не правеше разлика между енергийните и духовни нива. Първи да разделят математиката и волята се опитаха виолетовата раса и нейните андитски приемници. Все повече цивилизовани хора повтаряха пътя на древните гърци и шумери, отличаващи неодушевеното и одушевеното. С развитието на цивилизацията на философията ще бъде все по-трудно да прехвърля мост през пропаста, разделяща понятията дух и енергия. Но в пространство-времето тези разминавания се съвместяват с висшия. 1.03.6.1.1137.1. Науката винаги трябва да се основава на разума, макар че въображението и догадките спомагат да се разширят нейните граници. Религията извечно зависи от вярата, макар че разумът е стабилизиращ фактор и полезен слуга. Винаги ги е имало и винаги ще ги има въвеждащи в заблуждение тълкувания на явленията както на естествения, така и на духовния свят, погрешно наричани науки и религии.
1036-1137,2. Човекът се опитваше да построи своята философска система в условията на непълно овладяване на науката, лошо разбиране на религиите и неуспехи в метафизиката. И на съвременните хора действително би се отдало да създадат достойна и привлекателна философия за човека и своята вселена, ако не беше разрива на принципно важната и задължителна метафизическа връзка между световете на материята и духа, ако не беше безсилието на метафизиците не са умели да прехвърлят мост през емурантийната пропаст, разделяща физическото и духовното. Смъртният човек няма представа за емурантийния разум и материалното. Откровението е единственият метод, компенсиращ недостатъка на понятийните данни, крайно необходими на човека за създаване на логическа философия на Вселената и удовлетворително разбиране на своето надежно и постоянно място в тази Вселена. 1036-1137,3. Откровението е единствената надежда на човека да може да премине през пропаста на емурантия. Без помощта на мутата вярата и разума са неспособни да постигнат и построят логическа Вселена. Без интуицията на мота смъртният човек не е в състояние да познае добродетелта, любовта и истината в явленията на материалния свят. 1036-1137,4. Когато човешката философия започне твърде много да клони към света на материята, тя става рационалистична или натуралистична. Когато философията особено започне да клони към духовното ниво, тя става идеалистична или даже мистична. Когато философията е толкова неудачна, че да клони към метафизиката, тя неизбежно става скептична, забъркана. В миналите векове мнозинството човешки знания и интелектуални оценки се падаха на един от трите вида изкривено възприятие. За философията е непозволено да изразява своите интерпретации на реалността в линейния стил на логиката, тя е длъжна извечно да се съобразява с елиптичната симетрия на реалността и същественото изкривяване на всякакви представи за връзките. 1036-1137,5. Висшата постижима за смъртния човек философия трябва логически да се основава на доводите на науката, религиозната вяра и проникването в истината, което става възможно благодарение на откровението. С помощта на този съюз, човекът е способен отчасти да компенсира своя неуспех в създаването на адекватна метафизика и своята неспособност да разбере мутата на емурантия. 7. Науката и религията. 1037-1137,6. Науката се поддържа от разума, религията – от вярата. Макар че вярата не се опира на разума, тя се поддава на обосноваване, не бидейки зависима от логиката, тя при все това се поддържа от убедителна логика. Вярата не може да бъде подхранвана даже от идеалната философия, в действителност, наред с науката, тя сама е източник на такава философия. Надежно ръководство за вярата, човешката религиозна интуиция, може да стане само откровението, надежно средство за възвишената вяра може да бъде само личния смъртен опит заедно с присъствието на духовен настройчик, Бога, който е дух. 1037-2-1137,7. Истинското спасение е метод за божествена еволюция. На смъртния разум от нивото на отъждествяване с материята чрез свързващите сфери на емурантия, към високия вселенски статут на съотнасяне с духа. И така, както материалният интуитивен инстинкт в процеса на земната еволюция предшества появата на разумно знание, така проявата на интуитивната духовна проницателност предшества последващата поява на емурантиен и духовен разум и опит в божествената програма на небесната еволюция, превръщането на потенциалите на човека тленен в действителността и божествеността на човека вечен, райският завършил. 1037-3-1138,1. Но според това как възходящият човек се стреми към центъра, към рая и познаването на Бога, той едновременно се стреми и навън, в пространството, към енергийното разбиране на материалния космос. Развитието на науката не е ограничено от земния живот на човека, неговият опит за възход във Вселената и свръхвселената не на последно място ще се заключава в изучаване на превръщенията на енергията и метаморфозата на веществата. Бог е дух, но Божеството е единство. А единството на Божеството не само обхваща духовните ценности на всеобщия баща и вечния син, но също така обхваща и енергийните факти на всеобщия властелин и райския остров. Докато тези две фази на вселенска реалност са съвършено съотнесени в интелектуалните взаимовръзки на съвместния извършител и обединени на крайното ниво във формиращото се божество на висшето същество. 1037-4-1138,2. Обединението на научното отношение и религиозното постижение с помощта на емпиричната философия е част от дългия човешки опит от възхода към рая. Приближенията на математиката и несъмнеността на интуицията винаги ще се нуждаят от съгласуваща функция, логиката на разума на всички нива на опита, чак до максималното придобиване на висшия. 1037-5-1138,3, но логиката е неспособна да съгласува данните на науката и прозренията на религията. Ако и научната и религиозната страна на личността не се подчиняват на истината, ако отсъства искрено желание да се следва истината където и да изведе тя, на каквито и изводи да се натъкне. 1037-6-1138,4. Логиката е метод на философията, метод за нейното изразяване.
В пределите на истинската наука аргументацията винаги се поддава на подобряване посредством истинската логика. В пределите на истинската религия, вярата, изхождайки от вътрешната гледна точка, винаги е логична, даже ако изглежда съвършено необоснована при научен поглед отвън. При поглед отвън навътре, Вселената може да ви се стори материална, ако я погледнете отвътре навън, същата тази Вселена може да изглежда съвършено духовна. Рационалната аргументация израства от материалното съзнание, вярата, от духовното съзнание, но с помощта на философията, усилена от откровението, логиката е способна да потвърди както вътрешния, така и външния погледи, с това укрепвайки както науката, така и религията. Така, чрез общата връзка с логиката на философията и науката и религията могат да стават все по-търпими една към друга, проявявайки все по-малко скептицизъм. 1.03.7.7.1138.5 – това, което е необходимо и на развиващата се наука и на религията, е повзискателна и смела самокритика, по голямо разбиране на незавършеността на еволюционния статут. Нерядко и религиозните и научните учители са твърде самоуверени и догматични. Научната и религиозна самокритика може да се отнася само към фактите. Достатъчно е човек да отстъпи от фактите, и неговият разум губи своето обладяващо положение, или бързо се изражда в подобие на лъжлива логика. 1.03.7.8.1138.6 – истината, разбирането на космическите отношения, вселенските факти и духовните ценности, се открива най-добре чрез служенето на духа на истината и се подлага на най-добра критическа оценка в откровения. Но откровението не се поражда нито от науката, нито от религията. Неговата функция се заключава в координирането на науката и религията с истинската реалност. В отсъствието на откровения, или в случай на неспособност да го приеме или разбере, смъртният човек винаги е прибягвал към внимателни търсения в областта на метафизиката, единственото човешко подобие на откровение на истината или на мутата на еморонтийната личност. 1.03.7.9.1139.1 Науката на материалния свят позволява на човека да контролира и в някаква степен да подчинява себе си на физическата среда. Религията на духовния опит е източник на приятелския порив, позволяващ на хората да живеят заедно в сложните условия на цивилизацията на научния век. Метафизиката, и в още по-голяма степен откровението, се явяват свързващо звено както за научни, така и за религиозни открития, което позволява на човека да се опитва логически да съотнесе тези отделни, но взаимосвързани области на мисли във възвишената философия, която би се отличавала с устойчивост на науката и увереност в религията. 1.03.7.1.0.1139.2 В условията на смъртното съществуване абсолютните доказателства са невъзможни, и науката и религията са основани на допускания. На еморонтийно ниво постулатите, както на науката, така и на религията, се поддават на частичното потвърждение от логиката на мутата. На духовно ниво, нивото на постигане на материален статут, потребността от крайно доказателство постепенно отстъпва пред действителния опит на реалността и причастността към реалността, но и тогава много от това, което лежи отвъд пределите на крайното, остава недоказано. 1.03.7.1.1139.3 Всички области на човешката мисъл са основани на някакви допускания, които се приемат, макар и без доказателства, благодарение на принципната възприемчивост към реалността, свойствена на разума на човека. Науката тръгва по своя прехвърлен път на рационална аргументация, като започва с допускането на реалността на три неща – материя, движение и живот. Религията започва с допускането на действителността на три неща – разум, дух и вселена, висшето същество. 1.03.7.1.2.1139.4 Науката става област на мислите, обхващаща въпросите на математиката, енергията и материята във времето и пространството. Религията включва в своята сфера не само крайния и временен дух, но и духа на вечността и върховността. Само благодарение на въздействието на продължителния опит мутата на тези две противоположни възприятия на Вселената могат да стигнат до аналогични интерпретации на причините, функциите, отношенията, реалностите и целите. Максималното съгласуване на различията на енергията и духа се постига в контура на седемте главни духа, тяхното първо обединение, в божеството на Бога Висшия, тяхното окончателно единство е в безкрайността на първия източник и център, аз съм. 1.03.7.1.3.1139.5 Съждението е признаване на изводите на съзнанието по отношение на опита на физическия свят на енергията и материята и причастността към този свят. Вярата е акта на признаване на обоснованността на духовното съзнание, същността, която няма други смъртни доказателства. Логиката е синтетичното развитие на единството на вярата и съжденията в търсене на истината и основана на принципните интелектуални свойства на смъртните същества, на вътрешното осъзнаване на неща, значения и ценности. 1.03.7.1.4.1139.6 Присъствието на настройчика на съзнанието е действително потвърждение на духовната реалност, но истинността на това присъствие е невъзможно да се демонстрира на външния свят, тя е достъпна само за този, който по такъв начин постига пребиваващия в него Бог.
Съзнанието за присъствието на настройчик е основано на интелектуалното възприемане на истината, на свръхразумното осъзнаване на добродетелите и личностна подбуда към любов. 1.03.7.1.5.1139.7. Науката открива материалния свят, религията го оценява, философията се опитва да интерпретира неговите значения, координирайки научния материален възглед с религиозна духовна представа. Но историята е област, в която науката и религията могат никога да не стигнат до пълно съгласие. 8. Философията и религията. 1.03.8.1.1140.1. Макар че науката и философията могат да допускат вероятността за Бог с помощта на своите аргументи и логика, само личният религиозен опит на водения от духа човек може да потвърди несъмнеността на такова висше личностно божество. В резултат от подобна инкарнация на живата истина на философската хипотеза, вероятността за Бога става религиозна реалност. 1.03.8.2.1140.2. Бъркотията, съпровождаща емпиричното постигане на несъмнеността на Бога, е следствие от различните интерпретации и изложения на такъв опит от различни индивиди и раси. Опитът от Бога може да бъде изцяло достоверен, но разсъжденията относно Бога, бидейки интелектуални и философски, се различават едно от друго и често биват непоследователни и погрешни. 1.03.8.3.1140.3. Добрият и благороден човек може дълбоко да обича своята жена, но да бъде напълно неспособен удовлетворително да издържи писмен изпит по психология на съпружеската любов. Друг човек, почти или съвсем не обичащ своята съпруга, може много успешно да издържи такъв изпит. Несъвършенството на проникването на обичащия човек в истинския характер на своята любима в никаква степен не намалява реалността или искреността на неговата любов. 1.03.8.4.1140.4. Ако вие действително вярвате в Бога, познали сте го чрез вяра и го обичате, не допускайте каквото и да било принизяване или отслабване на реалността на такъв опит от инсинуациите на съмняващата се наука, интригите на логиката, постулатите на философията или ловките предложения на благонамерените души, готови да създадат религия без Бог. 1.03.8.5.1140.5. Неувереността на съмняващия се материалист не трябва да тревожи увереността на богопозналия вярващ. Обратното, основаната на опита дълбока вяра и непоколебима увереност на вярващия са длъжни да хвърлят могъщо предизвикателство към съмненията на невярващия. 1.03.8.6.1140.6. За да може философията да донесе най-голяма полза и на науката, и на религията, тя трябва да избягва крайностите както на материализма, така и на пантеизма. Само такава философия, която признава реалността на личността, постоянството сред измененията, може да има нравствена ценност за човека, може да служи като свързващо звено между теориите на материалната наука и духовната религия. Откровението е компенсация за недостатъците на еволюиращата философия. 9. Същността на религията. 1.03.9.1.1140.7. Теологията се занимава с интелектуалното съдържание на религията, метафизиката, откровението, с нейните философски аспекти. Религиозният опит е духовното съдържание на религията. Независимо от митологичните приумици и психологическите илюзии, характерни за интелектуалното съдържание на религията, независимо от погрешните метафизични допускания и водещите към самозаблуда методи, независимо от политическите изкривявания и социално-икономическите извращения на философското съдържание на религията, духовният опит на личната религия остава неподправен и действителен. 1.03.9.2.1140.8. Религията има отношение не само към мисленето, но и към чувствата, действията и начина на живот. Мисленето е по-тясно свързано с материалния живот и трябва, като цяло, но не напълно, да се подчинява на разума и фактите на науката, а също така, своите нематериални стремежи към сферите на духа, на истината. Колкото и иллюзорна и погрешна да е теологията на индивида, неговата религия може да бъде абсолютно неподправена и извечно истинска. 1.03.9.3.1141.1. В своята изначална форма будизмът представляваше една от най-добрите религии без Бог за цялата еволюционна история. На Урантия, макар че с развитието на това вероучение в него се появи Бог. Религия без вяра е противоречие, без Бога тя е философски непоследователна и интелектуално абсурдна. 1.03.9.4.1141.2. Магическият и митологичен произход на естествената. Религия не принизява реалността и истинността на последващите дълбооткровени религии и съвършенствата на спасителното евангелие на Исус. Животът на Исус и неговите учения окончателно освободиха религията от суеверието на магията, илюзията на митологията и оковите на традиционния догматизъм. Но тази древна магия и митология крайно ефективно проправиха пътя към последващата и посъвършена религия благодарение на това, че допускаха съществуването и реалността на свръхматериалните ценности и същества. 1.03.9.5.1141.3. Макар че религиозният опит е чисто субективен духовен феномен, подобен опит включва позитивното и живото, присъщо на вярата отношение към висшите сфери на обективната вселенска реалност.
Идеалът на религиозната философия, такава вяра доверие, която би помогнала на човека безусловно да се облегне на абсолютната любов на безкрайния баща на Вселената на Вселените. Такъв истински религиозен опит значително превъзхожда философското обективиране на идеалистичното желание, той действително приема спасението за даденост и се съсредоточава само върху познаването на волята на райския баща и нейното изпълнение. Отличителни признаци на такава религия са: вяра в висшето божество, надежда за вечен живот и любов, на първо място, любовта към ближните. 1.03.9.6.1141.4 Когато теологията поробва религията, религията умира, тя се превръща в доктрина, а не в живот. Задачата на теологията е само да помогне на човека да осъзнае личния си духовен опит. Теологията представлява религиозен опит да определи, проясни, развие и обоснове емпиричните твърдения на религията, които в крайна сметка могат да бъдат обосновани само от живата вяра. Във висшата философия на Вселената мъдростта, както и разума, става съюзница на вярата. Разумът, мъдростта и вярата представляват най-висшите човешки постижения на хората. Разумът запознава човека със света на фактите, с нещата, мъдростта го запознава със света на истината, с отношенията, вярата го въвежда в света на божествеността, духовния опит. 1.03.9.7.1141.5 Вярата е винаги готова да води след себе си разума, докато не се изчерпят неговите способности, тя продължава пътя заедно с мъдростта, докато не изчерпи философските възможности, и след това тя намира в себе си мъжеството да продължи безкрайния и вечен вселенски път, съпровождана само от 1.03.9.8.1141.6 Науката, знанието, се опира на неотменимото, спомагателния дух, допускане, че разумът е действителен и че Вселената може да бъде разбрана. Философията, координираното постижение, се опира на неотменимото, духът на мъдростта, допускане, че мъдростта е действителна, че материалната Вселена може да бъде съгласувана с духовната. Религията, истината за личния духовен опит, се основава на неотменимото, настройчика на съзнанието, допускане, че вярата е действителна, че Бог е познаваем и постижим. 1.03.9.9.1141.7 Пълното осъзнаване на реалността на смъртния живот. Се заключава във все по-голямата готовност да вярвате в тези допускания на разума, мъдростта и вярата. Такъв живот се подбужда от истината и е изпълнен с любов. В това се състоят идеалите на обективната космическа реалност, съществуването на която е материално недоказуемо. 1.03.9.1.1142.1 Научавайки се да разпознава доброто и злото, разумът проявява мъдрост. Когато мъдростта избира между доброто и злото, истината и заблуждението, тя показва, че ръководи духът. Така функцията на разума, душата и духа извечно се намират в тясно обединение и функционална взаимовръзка. Разумът е свързан с фактическо знание, мъдростта, с философията на откровението, вярата, с живия духовен опит. Чрез истината човек придобива красота, благодарение на духовната любов той възхожда към добродетели. 1.03.9.1.1.1142.2 Вярата води към познаване на Бога, а не само към мистичното усещане на божественото присъствие. Вярата не трябва да се подлага на прекомерно въздействие на своите емоционални последствия. Истинската религия е опит на вярата и знанието, точно както и удовлетворяване на чувствата. 1.03.9.1.2.1142.3 Реалността на религиозния опит е пропорционална на неговата духовност и такава реалност излиза от пределите на разума, науката, философията, мъдростта и всички останали човешки постижения. Убежденията от такъв опит са неопровержими, логиката на религиозния живот е неоспорима, увереността на такова знание е свръхчовешка, удовлетворението е благородно и божествено, смелостта е неукротима, привързаността е несъмнена, предаността е съвършена, целите са окончателни, вечни, пределни и всеобщи. 1.03.9.1.3.1142.4 Представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 103 части съдържание. Документ 105. Документ 104. Развитие на концепцията за Троицата. 1.04.0.1.1143.1 Концепцията за Троицата в бълбооткровената религия не следва да се смесва с триадните вярвания, присъщи на еволюционните религии. Идеите за триадата възникнаха по аналогия с много неща, но основно поради трите стави на пръстите, поради това, че за устойчивост на табуретката са необходими поне три крака, поради това, че палатка може да се укрепи на три точки, освен това в течение на дълго време първобитният човек умееше да брои само до три. 1.04.0.2.1143.2 С изключение на някои естествени двойки като минало и настояще, ден и нощ, топло и студено, мъж и жена, човекът обикновено е склонен да мисли с триади. Вчера, днес, утре, съмване, среда на деня, залез, баща, майка и дете. Победителя го приветстват с трикратно ура. Покойниците ги погребват на третия ден, а духът го умиротворяват с три умивания.
1.04.03.1143.3, вследствие на тези естествени асоциации в човешкия опит триадата се появи в религията и това стана дълго преди райската троица на божествата, или поне някой от нейните представители, да бъде разкрита на човечеството. По-късно триадни богове се появиха при персите, индусите, гърците, египтяните, вавилонците, римляните и скандинавците, но това все още не бяха истински троици. Всички триадни богове имаха естествен произход и по едно или друго време се появиха сред мнозинството разумни народи на Урантия. Понякога концепцията за еволюционна триада се смесва с концепцията за троицата, разкрита в откровенията, в такива случаи често е невъзможно да ги отличим една от друга. Едно, урантийските концепции за троицата. 1.04.1.1143.4, първото урантийско откровение, водещо към постигането на райската троица, осъществи персоналът на принц Калигастия преди около половин милион години. Тази най-древна представа за троицата се запази в смутните времена, настъпили след планетарното въстание. 1.04.1.2.1143.5, за втори път тази идея беше изложена от Адам и Ева в първата и втората градини. Остатъци от това учение съществуваха още във времената на Емакивента Мелхиседек приблизително 35 000 години по-късно, тъй като сифитската концепция за троицата се запазваше и в Месопотамия, и в Египет, но особено в Индия, където в течение на дълго време тя живееше в образа на Агни, триглавия ведически бог на огъня. 1.04.1.3.1143.6, третото разкриване на троицата беше представено от Емакивента Мелхиседек и символ на неговото учение станаха трите концентрични кръга, изобразени на гърдите на Салимския мъдрец. Но на Емакивента му беше много трудно да разкрие на палестинските бедуини всеобщия баща, вечния син и безкрайния дух. Мнозинството от неговите ученици предполагаха, че троицата се състои от тримата всевишни на Нурлатядек, някои смятаха, че в троицата влизат властелините на системи, бащата на съзвездието и божеството създател на локалната вселена, и само у малцина възникна смътната представа за райската взаимовръзка на бащата, сина и духа. 1.04.1.4.1144.1, благодарение на усилията на салимските мисионери ученията на Мелхиседек за троицата постепенно се разпространиха над голяма част от Евразия и Северна Африка. Често е трудно да се направи разлика между триадите и троиците, съществуващи в по-късния андитски период и в епохата след Мелхиседек, когато двете концепции в определена степен се смесиха и сръснаха. 1.04.1.5.1144.2, тринитарната представа на индусите се изразяваше като същество, разум и радост. По-късно в Индия се оформи представата за Брахма, Шива и Вишну. Макар че ранни описания на троицата се появиха в Индия заедно с сифитските свещеници, последващите идеи за троицата, привнесени от салимските мисионери, бяха развити от местните индийски мислители благодарение на съединяването на тези доктрини с еволюционните представи за триадите. 1.04.1.6.1144.3, будизмът създаде две доктрини с тринитарен характер. В поранната влизаха учителят, законът и братството, такава беше представата на Гаутама Сидхарта. По-късната идея, получила разпространение сред представителите на северното разклонение на будизма, включваше Висшия Господ, Светия Дух и въплатения Спасител. 1.04.1.7.1144.4, тези представи на индусите и будистите бяха истински тринитарни постулати, т.е. идеята за тройственото проявление на един монотеистичен бог. Истинската тринитарна концепция не е просто съединяване на трима отделни богове в една група. 1.04.1.8.1144.5, древните евреи знаеха за троицата от преданията на кенеите, възникнали в епохата на Мелхиседек, но монотеистичното старание, с което те изповядваха единия бог, Яхве, дотолкова засенчи всички останали учения, че към времето на появата на Исус доктрината за Елохим практически изчезна от еврейската теология. Съзнанието на древните евреи не можа да примири тринитарната концепция с монотеистичната вяра в единия Господ, Бога на Израил. 1.04.1.9.1144.6, последователите на исляма също не можаха да обхванат идеята за троицата. На развиващия се монотеизъм винаги му е трудно да се примири с тринитарността в условията на борба с политеизма. Идеята за троицата най-добре се придобива в тези религии, където съществува здрава монотеистична традиция в съвкупност с доктринална гъвкавост. На големите монотеисти, ревнивите евреи и мюсюлмани, им беше трудно да направят разлика между поклонение на трима богове, политеизъм и тринитарност, и поклонение на едно божество, съществуващо в триединно проявление на божественост и личност. 1.04.1.1.1144.7, Иисус учеше своите апостоли на истината за ипостасите на райската троица, но те мислеха, че той се изразява образно и символично. Възпитани в юдейски монотеизъм, те възприемаха зле каквото и да било вероучение, което, както им се струваше, противоречеше на тяхната господстваща представа за Яхве. И ранните християни наследиха от древните евреи предубедено отношение към концепцията за троицата. 1.04.1.1.1,
1144,8, първата християнска троица беше провъзгласена в Антиохия и беше представена като Бог, Неговото Слово и Неговата мъдрост. На Павел му беше известна райската троица на бащата, сина и духа, но той рядко я проповядваше, споменавайки за нея само в някои от своите послания до новосъздаваните църкви. Впрочем Павел, както и неговите събрати апостоли, прие Исус, сина създател на локалната вселена, за второто лице на Божеството, вечния син на рая. 1.04.1.1.2 1144,9 християнската концепция за троицата, която започна да завоюва признание към края на първи век след Христа, включваше Всеобщия баща, сина създател на Небадон и божествената попечителка на Селвингтон, майчинския дух на локалната вселена и съзидателната съпруга на сина създател. 1.04.1.1.3 1145,1 от времето на Исус и чак до настоящото откровение фактическият състав на троицата, като се изключат няколко индивида, на които това беше специално разкрито, не беше известен на Урантия. Но макар че християнската представа за троицата беше погрешна по отношение на факта, тя беше практически вярна по отношение на духовните връзки. Озадачаваха само философските изводи и космологичните последствия, на много от тези, чийто разум притежаваше космическа насоченост, им беше трудно да повярват в това, че второто лице на безкрайната троица някога е пребивавало на Урантия, и макар че в духа това е вярно, то не е факт от реалността. Създателите и Михайловци напълно въплащават в себе си Божествения вечен син, но те не са абсолютната личност. 2. Единството на троицата и множествеността на Божеството. 1.04.2.1 1145,2 Монотеизмът се появи като философски протест против несъстоятелността на политеизма. В началото той се развиваше под формата на пантеистични обединения, в които свъхестествените способности се разпределяха сред членовете на пантеона, след това, чрез гностично въздигане на един бог над другите, и накрая, чрез изключване на всички богове освен единия бог, изразяващ крайна ценност. 1.04.2.2 1145,3 Учението за троичността израства от емпиричния. Протест против невъзможността да се представи единичността на изключителното, лишено от човешки черти божество, несъотносимо по своето значение с нищо във Вселената. При наличие на достатъчно време философията по-скоро се стреми да извлече личните качества от чисто монотеистичната концепция за божеството, понижавайки така дадената идея за несъотнесения Бог до статута на пантеистичен абсолют. Винаги е било трудно да се разбере личността на Бога, при когото няма равноправни личностни отношения с други равни на него личностни същества. Категорията на личността в божеството предполага съществуването на такова божество по отношение на друго и равно на него личностно божество. 1.04.2.3 1145,4 Чрез осъзнаване на концепцията за троицата човешкият разум придобива надежда за частичното разбиране на взаимовръзката между любовта и закона в пространствено-времевите творения. Благодарение на духовната вяра човек постига любовта на Бога, но скоро установява, че тази духовна вяра не влияе върху предопределените закони на материалната вселена. Независимо от устойчивостта на вярата на човека в Бога като негов райски баща, разширяващите се космически хоризонти изискват също така осъзнаване на реалността на райското божество като универсален закон, осъзнаване на присъщата на троицата върховна власт, която, простирайки се извън рая, засенчва дори еволюиращите локални вселени на синовете създатели и съзидателните дъщери на трите вечни лица, чийто съюз в божеството е факт, реалност и вечна неделимост на райската троица. 1.04.2.4 1145,5 И същата тази райска троица е реална същност, макар и не личност, но истинска и абсолютна реалност, съвместима с съществуващите личности на бащата, сина и духа. Троицата е свръхсумарна реалност на божеството, реалност, възникваща от съвместяването на трите райски божества. Качествата, свойствата и функциите на троицата не са простата сума от атрибутите на трите райски божества, функциите на троицата са нещо уникално, оригинално и неподдаващо се на изчерпващо предсказване върху основата на анализ на атрибутите на бащата, сина и духа. 1.04.2.5 1146,1 Ще приведем пример. В течение на своето пребиваване на земята учителят внушаваше на своите последователи, че правосъдието никога не е личен акт, то винаги е функция на групата. Така и боговете, като отделни същества, не раздават правосъдие. Но именно тази функция те изпълняват като единно цяло, като райската троица. 1.04.2.6 1146,2 Концептуалното разбиране на троичното обединение на бащата, сина и духа подготвя човешкия разум за последващо възприемане на някои други тройствени отношения. Теологичният подход може напълно да бъде удовлетворен от концепцията за райската троица, но философският и космологичният подходи изискват осъзнаване на други триединни асоциации на първия източник и център, тези три единства, в които безкрайното функционира в различни универсално проявявани, неприсъщи на Отеца качества, отношенията на Бога на силата, енергията, причинността, реакцията, потенциалността, актуалността, гравитацията, напрежението, еталона, принципа и единството. 3. Троиците и триединствата.
1046.3, 1146.3, макар че в някои случаи човечеството стигаше до разбирането на троицата, образувана от трите лица на божеството, за съблюдаване на последователността човешкият разум е длъжен да осъзнава наличието на определени отношения между всичките седем абсолюта. Но всичко това, което е вярно за райската троица, не е задължително вярно за триединството, макар че триединството е нещо различно от троичността. В някои функционални аспекти триединството може да бъде аналогично на троичността, но по своята същност то никога не съответства на троичността. 1046.3.2, 1146.4, смъртният човек преживява велика урантийска епоха, белязана с разширяване на кръгозора и развиване на представите, и неговата философия за космоса трябва да се развива с побързи темпове, за да не изостава от разширяването на интелектуалната арена на човешката мисъл. Развивайки своето космическо съзнание, смъртният човек разбира взаимосвързаността на всичко, което му се открива в материалната наука, интелектуалната философия и духовните постижения. Но при своята вяра в единството на космоса, човекът осъзнава многообразието на битието. Независимо от всевъзможните концепции, говорещи за неизменността на божеството, човек разбира, че живее във вселена на постоянно изменение и емпиричен растеж. Осъзнавайки запазването на духовните ценности, човек заедно с това трябва постоянно да се съобразява с математиката и предматематиката на силата, енергията и мощността. 1046.3.3, 1146.5, в един или друг вид вечната изпълненост на безкрайността трябва да бъде съгласувана с временния растеж на еволюиращите вселени и незавършеността на техните емпирични обитатели. Идеята за всеобхватната безкрайност трябва да бъде по някакъв начин сегментирана и обусловена, за да могат смъртният интелект и емурантийната душа да постигнат тази концепции, имаща крайна ценност и удохотворяващо значение. 1046.3.4, 1146.6, докато разсъдъкът изисква монотеистично единство на космическата реалност, крайният опит се нуждае от постулата на множествените абсолюти и от тяхната координация в космическите взаимоотношения. Без координирано съществуване е невъзможна появата на разнообразието на абсолютните отношения, няма шанс за действието на диференциращите, вариращи, модифициращи, отслабващи, определящи и намаляващи фактори. 1046.3.5, 1146.7, в настоящите документи всеобхватната реалност, безкрайност, е представена в този вид, в който тя съществува в седемте абсолюта. 1046.3.6, 1146.8, 1. Всеобщият баща. 1043.7, 1146.9, 2. Вечният син. 1043.8, 1146.10, 3. Безкрайният дух. 1043.9, 1147.1, 4. Райският остров. 1043.10, 1147.2, 5. Божеството абсолют. 1043.11, 1147.3, 6. Всеобщият абсолют. 1043.12, 1147.4, 7. Безусловният абсолют. 1043.13, 1147.5, първият източник и център, който е баща за вечния син, служи и като еталон за райския остров. Той е личност, безусловно въплътена в сина, но в божеството абсолют той е личност, изразена в потенциал. Отецът е енергия, разкрита в системата Райхавона, и едновременно с това енергия, скрита в безусловния абсолют. Безкрайният извечно проявява себе си в непрестанните действия на съвместния извършител, докато той вечно функционира в компенсиращите, но неведоми действия на всеобщия абсолют. Такива са връзките на отеца с шесте равноправни абсолюта и така всичките седем обхващат кръга на безкрайността чрез нескончаемите цикли на вечността. 1043.3.14, 1147.6, явно триединството на абсолютните отношения е неизбежно. Личността се стреми към обединяване с други личности както на абсолютно, така и на всички останали нива. Обединяването на трите райски личности увековечава първото триединство, личностния съюз на бащата, сина и духа. Защото, когато тези три лица, като лица, се съединяват за съвместно действие, те образуват триединство на функционалната целостност, което, не явявайки се троична органична същност, при все това представлява триединство, тройствено-функционално съвкупно единение. 1043.15, 1147.7, райската троица не е триединство. Тя не е функционално единение, представлявайки неразделно и неделимо божество. Бащата, синът и духът, като лица, могат да поддържат отношение с райската троица, тъй като троицата е за тях неразделно божество. Бащата, синът и духът не поддържат подобно лично отношение с първото триединство, тъй като той е техен функционален съюз, който те образуват като три лица. Само като троица, като неразделно божество, те поддържат съвместно външно отношение с триединството на тяхната лична съвкупност.
1.04.3.1.6.1147.8. Затоварийската троица заема уникално положение сред абсолютните взаимоотношения. Съществуват няколко екзистенциални триединства, но само една екзистенциална троица. Триединството не е същност. То е функционално, а не органично. Неговите членове са партньори, а не съставни части. Съставните части на триединството могат да бъдат същности, но само триединството е обединение. 1.04.3.1.7.1147.9. При все това в едно отношение триединството и троичността са сравними едно с друго, както едното, така и другото се проявяват в функции, представляващи нещо различно от видимите суми на атрибутите на съставните части. Но макар че те са сравними от функционална гледна точка, в останалото те не показват категориална връзка. Те се съотнасят приблизително така, както функцията към структурата. Но функцията на триединното обединение не е функцията на троичната структура или същност. 1.04.3.1.8.1147.10 и все пак триединствата са реални, съвършено реални. В тях се извършва функционализация на всеобхватната реалност и чрез тях съобщият баща осъществява непосредствено и лично управление на основните функции на безкрайността. 4.7. Триединства. 1.04.4.1.1147.11. Предприемайки опит за описване на седемте триединства, е необходимо да подчертаем, че всеобщият баща е първичният член на всяко от тях. Той е, бил е и вечно ще бъде, първият всеобщ баща-източник, абсолютен център, първопричина, всеобщ властител, безграничен активизатор, изначално единство, безусловен вседържител, първото лице на Божеството, изходният. Космическият еталон и същността на безкрая. Всеобщият баща е лична причина за абсолютите, той е абсолют на абсолютите. 1.04.4.2.1148.1. Характерът и смисълът на седемте триединства може да се представи последния начин. 1.04.4.3.1148.2. Първото триединство е личностно целенасочено триединство. Това обединение включва личността на три божества. 1.04.4.4.1148.3.1. Всеобщия баща. 1.04.4.5.1148.4.2. Вечния син. 1.04.4.6.1148.5.3. Безкрайния дух. 1.04.4.7.1148.6. Тройственият съюз на любовта, милосърдието и служенето е целенасочено и личностно обединение на трите вечни райски личности. Това обединение се характеризира с божествени отношения на братство, любов към създанията, бащини деяния и съдействие на възхода. Божествените личности на това първо триединство са богове, които даряват с личност, посвещават дух и даряват разум. 1.04.4.8.1148.7. Даденото триединство се отличава с безкрайно волеизявление, то действа по цялото протежение на вечното настояще и по минало настоящо бъдещото течение на времето. Това обединение поражда безкрайност на волеизявлението и предлага такива методи, посредством които личностното божество се саморазкрива пред създанията на еволюиращия космос. 1.04.4.9.1148.8. Второто триединство е триединство на силата и еталона. Независимо дали това е маничък ултиматон, сияйна звезда. Или въртяща се мъглявина, даже централна вселена или свръхвселена, физическият еталон, космическата конфигурация на всяка материална организация, от най-малката до най-голямата, винаги се извежда от функцията на това триединство. Тази група се състои от 1.04.4.1.0.1148.9.1. Баща син. 1.04.4.1.1.1148.10.2. Райски остров. 1.04.4.1.2.1148.11.3. Съвместен извършител. 1.04.4.1.3.1148.12. Енергията е организирана от космическите посредници на третия източник и център. Различните форми на енергията се появяват в съответствие с еталоните на рая, абсолютната материализация, но зад всички тези нескончаеми превръщания се намира присъствието на бащата сина, чийто съюз за пръв път е активирал еталона на рая в появата на Хавона вследствие раждането на безкрайния дух, съвместния извършител. 1.04.4.1.4.1148.13. В своя религиозен опит създанията влизат в съприкосновение с Бога, който е любов, но подобно духовно проникване никога не трябва да засенчва разумното признаване на вселенския факт на еталона, който е раят. Райските личности си осигуряват доброволното поклонение на създанията за сметка на неотразимата сила на божествената любов и водят всички такива родени в дух личности към небесно наслаждение, нескончаемото служене в качеството на завършили Божии синове. Второто триединство е създател на пространствената арена, върху която се разгръщат тези процеси, то определя типовете космическа конфигурация.
1.04.4.1.5.1148.14. Любовта може да характеризира първото триединство. Но еталонът е галактическото проявление на второто триединство. Това, което е първото единство за еволюиращите личности, е второто единство за еволюиращите вселени. Еталонът и личността са две велики проявления на деянията на първия източник и център, но колкото и да е трудно това за разбиране, истината е, че еталонът на могъществото и любвеобилната личност са една и съща всеобща реалност, райският остров и вечният син са равни, но противоположни разкрития на непостижимата същност на всеобщия баща сила. 1.04.4.1.6.1149.1. Третото триединство е духовно-еволюционно триединство. Цялата съвкупност от духовни проявления започва и свършва в това обединение, състоящо се от 1.04.4.1.7.1149.2.1. Всеобщия баща. 1.04.4.1.8.1149.3.2. Сина дух. 1.04.4.1.9.1149.4.3. Божеството абсолют. 1.04.4.2.0.1149.5. От духовната потенция до райския дух, проявлението. На всеки дух в реалността се осъществява в това триединно обединяване на чисто духовната същност на Отеца, активните духовни ценности на Сина Духа и неограничените духовни потенциали на Божеството абсолют. Това триединство включва изначалното възникване, изчерпващото проявление и крайната цел на екзистенциалните ценности на духа. 1.04.4.2.1.1149.6. Отецът съществува преди духа, синът дух функционира като активен съзидателен дух, Божеството абсолют. Съществува като всеобхватен дух и даже излиза извън пределите на духа. 1.04.4.2.2.1149.7. Четвъртото триединство е триединството на безкрайността на енергията. В пределите на това триединство се увековечават началата и завършеците на цялата енергийна реалност, от пространствената потенция до монота. Тази група обхваща следното. 1.04.4.2.3.1149.8.1. Бащата дух. 1.04.4.2.4.1149.9.2. Райския остров. 1.04.4.2.5.1149.10.3. Безусловния абсолют. 1.04.4.2.6.1149.11. Раят е центърът на енергосиловата активация на космоса, вселенското местоположение на първия източник и център, космическият център на безусловния абсолют и източникът на цялата енергия. В това триединство екзистенциално присъства енергийният потенциал на безкрайния космос, само частично проявление на който са голямата вселена и съществуващият всемир. 1.04.4.2.7.1149.12. Четвъртото триединство осъществява абсолютно управление на основните единици космическа енергия, освобождавайки ги от господството на безусловния абсолют, право. Пропорционално на проявлението в емпиричните божества на субабсолютната способност да контролират и стабилизират видоизменящия се космос. 1.04.4.2.8.1149.13. Това триединство е сила и енергия. Безпределните възможности на безусловния абсолют са съсредоточени около абсолутума на райския остров, откъдето излизат невъобразими възбуждения на обикновено статичната неподвижност на безусловния. И нескончаемото биене на материалното сърце на рая в безкрайния космос се съгласува с непостижимия еталон и неизповедимите планове на безкрайния активизатор, първия източник и център. 1.04.4.2.9.1149.14. Петото триединство е триединство на реактивната безкрайност. Тази група се състои от 1.04.4.3.0.1149.15.1. Всеобщия баща. 1.04.4.3.1149.16.2. Всеобщия абсолют. 1.04.4.3.2.1149.17.3. Безкрайния абсолют. 1.04.4.3.1149.18. Тази група увековечава функционалната реализация в безкрайността на всичко, което се поддава на актуализация в пределите на божествената реалност. Това триединство проявява способност за неограничено реагиране на волерите, причинните, напрягащите и еталонните действия и присъствия на другите триединства. 1.04.4.3.4.1150.1. Шестото триединство е триединство на космически обединеното божество. Тази група се състои от 1.04.4.3.5.1150.2.1. Всеобщия баща. 1.04.4.3.6.1150.3.2. Божеството абсолют. 1.04.4.3.7.1150.4.3. Всеобщия абсолют. 1.04.4.3.8.
1150,5. Това обединение на съществуващото в космоса божество изразява иманентността на божеството в съчетание с трансценденталността на божеството. Това е последното протягане на божествеността на нивата на безкрайността към тези реалности, които се намират отвъд пределите на обожествената реалност. 1044,39, 1150,6, седмото триединство е триединството на безкрайното единство. Този претворяем в безкрайността съюз функционално се проявява във времето и вечността, изразявайки равно обединение на актуалности и потенциалности. Тази група се състои от 1044,440, 1150,7, 1. Съобщия баща. 1044,441, 1150,8, 2. Съвместния извършител. 1044,442, 1150,9, 3. Съобщи абсолют. 1044,443, 1150,10, съвместният извършител осъществява всеобща интеграция на различните функционални аспекти на цялата претворена реалност на всички нива на проявление, от крайните, през трансценденталните и чак до абсолютните. Всеобщият абсолют в съвършенство компенсира различията, присъщи на разнообразните аспекти на незавършената реалност, от неограничените потенциали на активноволевата и причинна реалност на божеството до безграничните възможности на статичната, реактивна, неотнасяща се към божеството реалност в непостижимите сфери на безусловния абсолют. 1044,444, 1150,11, функционирайки в това триединство, съвместният. Извършител и всеобщият абсолют реагират еднакво на присъствието на отнасящите се и неотнасящи се към божеството реалности, точно както и първият източник и център, който в това отношение по същество е концептуално неотличим от аз съм. 1044,445, 1150,12, тези приближения са достатъчни, за да се поясни концепцията за триединствата. Не познавайки пределното ниво на триединствата, вие сте неспособни до край да разберете първите седем. От тях. Приемайки за неразумно да се заемаме с по-нататъчни уточнения, ние все пак можем да съобщим, че съществуват 15 триединни обединения на първия източник и център, 8 от които не са разкрити в настоящите документи. Тези неразкрити обединения имат отношение към реалностите, актуалностите и потенциалностите, намиращи се отвъд пределите на емпиричното ниво на върховността. 1044,446, 1150,13, триединствата са функционалният балансьор на безкрайността, обединението на уникалността на 7-те абсолюта на безкрайността. Именно екзистенциалното присъствие на триединствата позволява на бащата аз съм да изпитва функционално единение в безкрайността независимо от разнообразното проявление на безкрайността в 7 абсолюта. Първият източник и център е обединяващият член на всички триединства, в него всичко има своето безусловно начало, вечно съществуване и безкрайна цел, в него се заключава всичко. 1044,447, 1150,14, макар че тези обединения са неспособни да увеличат. Безкрайността на бащата аз съм, изглежда, че именно благодарение на него за тях стават възможни суббезкрайните и субабсолютните проявления на неговата реалност. Седемте триединства умножават многостранността, увековечават нови дълбини, изпълват божествеността с нови ценности, откриват нови възможности, разкриват нови значения и всички тези разнообразни проявления във времето и пространството, и вечния космос съществуват хипотетичната неподвижност на изначалната безкрайност на аз съм. 5. Тройствените съюзи. 1044,5,1, 1151,1, съществуват някои други триединни взаимовръзки, не включващи Отеца, но те не са истински триединства и винаги се разглеждат отделно от триединствата на Отеца. Те имат различни названия, спомагателни триединства, еднородни триединства и тройствени съюзи. Те са следствие от съществуването на триединствата. Две от тези обединения имат следния строеж, 1044,5,2, 1151,2, тройственият съюз на актуалността е представен от взаимоотношенията на трите абсолютни актуални същности, 1044,5,3, 1151,3, 1. Вечния син. 1044,5,4, 1151,4, 2. Рейския остров. 1044,5,5, 1151,5,3. Съвместния извършител. 1044,5,6, 1151,6, вечният син е абсолютът на реалността на духа, абсолютната личност. Райският остров е абсолютът на реалността на космоса, абсолютният еталон. Съвместният извършител е абсолютът на реалността на разума, равноправният партньор на абсолютната реалност на духа и екзистенциалният синтез на личността и енергията. В божеството. Това тройствено обединение привежда в координация. Цялата съвкупна актуализирана реалност, реалността на духа, космоса или разума. Той е безусловно в актуалността. 1044,5,7, 1151,7, тройственият съюз на потенциалността представлява обединение на трите абсолюта на потенциалността. 1044,5,8, 1151,8, 1. Божеството абсолют.
104-5-9-1151.9-2. Съобщи абсолют. 104-5-1-0-1151.10-3. Безусловни абсолют. 104-5-1-1-1151.11. Такава е взаимовръзката на резервуарите на безкрайността, които са вместилища на цялата латентна енергийна реалност, реалността на духа, разума или космоса. Това обединение осъществява интеграцията на цялата скрита енергийна реалност. Той е безкрайно в потенциал. 104-5-1-2-1151.12. Както триединствата на първо място са свързани с функционалното обединение на безкрайността, така и тройствените съюзи участват в космическото проявление на емпиричните божества. Ако връзката на триединствата с емпиричните божества, виш, пределен и абсолютен, е опосредствена, то за тройните съюзи тази връзка е непосредствена. Тройствените съюзи се образуват в разкриващия се енерголичностен синтез, в който се формира висшето същество. И за времелите създания на пространството висшето същество е разкриване на единството на Аз съм. 104-5-1-3-1151.13, представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 104 части съдържание. Документ 106. Документ 105. Божество и реалност. 105-0-1-1152.1. Даже висшите категории на населяващите Вселената разумни същества са способни само частично да постигнат безкрайността и само относително да разберат крайността на реалността. В опита да проникне в тайните на вечността на всичко това, което се нарича реално, човешкият разум, разглеждайки дадения проблем, може с полза за себе си да си представи вечността безкрайността като почти неограничена елипса, явяваща се следствие на една абсолютна причина и функционираща по целия този безкраен разнообразен вселенски кръг в извечния стремеж към някаква абсолютна и безкрайна потенциалност на предназначението. 105-0-2-1152.2. Когато смъртният интелект се опитва да постигне концепцията за тоталната реалност, такъв крайен разум се сблъсква лице в лице с реалността на безкрайността. Тоталността на реалността е безкрайност и затова няма да може да бъде изчерпващо разбрана от разума, чиято способност за концептуално постижение е суббезкрайна. 105-0-3-1152.3. Човешкият разум едва ли е способен да си състави адекватна представа за вечните съществувания, а без това е невъзможно да изложим даже нашите концепции за тоталността на реалността. При все това можем да се опитаме да се заемем с това, макар прекрасно да разбираме, че нашите понятия неизбежно ще бъдат подложени на съществено изкривяване в процеса на тълкуването и модификациите, разчетени за нивото на разбиране на смъртния разум. 1. Философската концепция за Аз съм. 105-1-1-1152.4. Философите на Вселените отнасят изначалната причинност на безкрайността към всеобщия баща, функциониращ като безкрайното, вечното и абсолютното Аз съм. 105-1-2-1152.5. Съществуват много опасности, свързани с излагането пред смъртния интелект на тази идея за безкрайното Аз съм, тъй като дадената концепция е толкова далеч от емпиричното човешко разбиране, че е съпроводена с сериозно изкривяване на значенията и неправилно разбиране на ценностите. При все това философската концепция Аз съм действително предлага на крайните същества някакъв фундамент в опита им да постигнат частично разбиране на абсолютните източници и безкрайните предназначения. Но необходимо е ясно да заявим, че във всички наши усилия да хвърлим светлина върху произхода и претворяването в реалността на концепцията Аз съм е, във всякакви личностни значения и ценности, синоним на първото лице на Божеството, всеобщия баща. На всички личности. Но този постулат Аз съм е невъзможно толкова ясно да се идентифицира в пределите на небожествената вселенска реалност. 105-1-3-1152.6. Аз съм е безкрайното, Аз съм също така е и безкрайността. От гледна точка на последователността на времето цялата реалност води своето начало от безкрайното Аз съм, чието изключително съществуване в миналата безкрайна вечност трябва да бъде за крайното създание първият философски постулат. Концепцията за Аз съм подразбира безусловна безкрайност, недиференцираната реалност на всичко, което е могло някога да се появи в цялата безкрайна вечност. 105-1-4-1153.1. Като екзистенциална концепция Аз съм не е обожествено или необожествено, нито е актуално или потенциално, личностно или безличностно, статично или динамично. Никакво определение не е приложимо към безкрайното. Може само да се констатира, че Аз съм съществува. Философският постулат за Аз съм е единственото вселенско понятие, което в известен смисъл е по-сложно за разбиране, отколкото концепцията за безусловния абсолют. 105-1-5-1153.2. На крайния разум му е необходимо начало и макар че. Действително начало реалността никога не е имала при все това. Съществуват някои отношения на причинността, чрез които реалността е свързана с безкрайността.
Пред реалността, изначалната, вечностна ситуация, можем да си представим като нещо, подобно на следното, в някакъв безкрайно далечен хипотетичен момент на вечното минало аз съм е въобразимо едновременно като субстанция и несубстанция, причина и следствие, волеизявление и реакция. В този хипотетичен вечностен момент диференциация няма никъде в цялата безкрайност. Безкрайността е изпълнена с безкрайното, безкрайното обхваща безкрайността. Това е този хипотетичен статичен момент от вечността, когато актуалното е все още заключено в потенциалите, а потенциалите още не са се проявили в безкрайността на асъм. Но даже в тази предполагаема ситуация ние трябва да допуснем съществуването на възможността за лична воля. 1.05.1.6.1153.3 Винаги помнете това, че човешкото разбиране за всеобщия баща е личен опит. Като духовен баща Бог е достъпен за вашето разбиране и за разбирането на другите смъртни, но вашата емпирична вероисповедна представа за всеобщия баща винаги ще бъде по-малко от вашия философски постулат за безкрайността на първия източник и център – аз съм. Когато говорим за Отеца, имаме предвид Бога, който може да бъде разбран от своите създания, както висши, така и ниши, но в Божеството е скрито много повече от това, което е недостъпно за разбирането на вселенските създания. Бог, ваш и мой баща, е този аспект на безкрайното, който възприемаме в нашите личности като действителна емпирична реалност, но аз съм извечно остава наша хипотеза за всичко това, което, както ние чувстваме, е неизповедимо в първия източник и център. И даже тази хипотеза може би е далеч от предаването на непостижимата безкрайност на изначалната реалност. 1.05.1.7.1153.4 Вселената на вселените, с неизброимото множество на Населяващите е личности, е обширен и сложен организъм, но първият източник и център е безкрайно посложен от вселените и личностите, ставащи реални в отговор на неговото волеизявление. Когато ви обхваща благоговеен трепет, внушаван от величието на света, замислете се, че това невъобразимо творение може да бъде само частично изражение на безкрайното. 1.05.1.8.1153.5 Безкрайността е действително далечна от емпиричното ниво на смъртното разбиране, но даже в тази урантийска епоха вашите представи за безкрайното растат и те ще продължават да растат в течение на целия ви нескончаем път, отиваш напред, в безкрайността на бъдещето. За крайните създания безусловната безкрайност е лишена от смисъл, но безкрайността е способна на самоограничаване и е изразима в реалността на всички нива на съществуване във Вселената. И това лице, което безкрайното обръща към всички вселенски личности, е лицето на баща, съобщия баща на любовта. 2. Аз съм, като триединно и седмократно. 1.05.2.1.1153.6 Разглеждайки произхода на реалността, винаги помнете това, че цялата абсолютна реалност е от вечността, че нейното съществуване няма начало. Говорейки за абсолютната реалност, ние имаме предвид трите екзистенциални лица на Божеството, Райския остров и трите абсолюта. Тези седем реалности са еднакво вечни независимо от това, че ние използваме пространствено-времеви подход, разказвайки на хората за техния последователен произход. 1.05.2.2.1154.1 Следвайки хронологичното описание на произхода на реалността, е необходимо да постулираме теоретичния момент на първото изявление на волята и първата, възникнала вследствие на това реакция в пределите на асъм. В нашите опити да опишем произхода и образуването на реалността даденият стадий може да бъде представен като самодиференциация, безкрайният се отделя поради това, че се определя като безкрайно, но постулирането на това двойствено отношение трябва винаги да се разширява до триединната концепция чрез признаването на вечния континуум на безкрайността. Аз съм. 1.05.2.3.1154.2 Това самопревръщане на аз съм достига кулминация в множествената диференциация на обожествената и необожествената реалност, на потенциалната и актуалната реалност, а също така и на някои други реалности, които едва ли се поддават на класификация. Тези диференциации на теоретичното и монистично аз съм са вечно интегрирани от отношенията, едновременно възникващи в пределите. На това аз съм появява се до потенциална, до актуална. Доличностна, единосъщна предреалност, която, макар че е безкрайна, се разкрива като абсолютна в присъствието на първия източник и център и като личност, в безграничната любов на всеобщия баща. 1.05.2.4.1154.3 За сметка на тези вътрешни метаморфози аз съм създава основа за седмократно самоотношение. Философската, времева, концепция за изключителността на аз съм и промеждутъчната, времева, концепция за аз съм като триединство сега могат да бъдат разширени, за да включат в себе си представата за седмократността на аз съм. Този седмократен, или седмоаспектен характер може да бъде представен най-добре по отношение на седемте абсолюта на безкрайността. 1.05.2.5.1154.4.1 Съобщият баща. Аз съм като баща на вечния син. Такова е изходното отношение на актуалностите. Абсолютната личност на сина прави абсолютен факта на бащинството на Бога и създава статут на потенциално синовство на всички личности. Това отношение установява личността на безкрайното и завършва неговото духовно разкриване в личността на първородния син.
Този аспект на аз съм частично се познава на духовно ниво даже в опита на смъртните, които докато са още в плът, могат да се покланят на нашия баща. 1.05.2.6.1154.5.2. Съобщият властелин. Аз съм причина за вечния рай. Такова е първичното безличностно отношение на актуалностите, изначалното недуховно обединение. Съобщият баща е Бог като любов, съобщият властелин е Бог като еталон. Това отношение създава потенциал от форми, конфигурации и определя основния еталон на неличностното и недуховно качество, оригинала, от който се създават всички копия. 1.05.2.7.1154.6.3. Съобщият създател. Аз съм като единно цяло с вечния син. Този съюз на бащата и сина, в присъствието на рая, поражда съзидателния цикъл, който завършва с появата на съвместната личност и вечната вселена. От гледна точка на крайния смъртен истинското начало на реалността се заключава в появата във вечността на Хавона. Този творчески акт на божеството се извършва и опосредства от Бога на действието, който всъщност е единството на бащата сина, представено на всички нива и относно всички нива на актуалното. Затова божествената съзидателност неизменно се характеризира с единство и това единство е външното отражение на абсолютната целостност на двойствеността на бащата сина и тройствеността на бащата сина духа. 1.05.2.8.1155.1.4. Безкрайният вседържител. Аз съм като самоасоциираща същност. Такова е изначалното обединение на статичните и потенциални същности на реалността. В това отношение всички условни и безусловни същности са компенсирани. Този аспект най-добре се разбира като всеобщи абсолют, обединителя на божеството и безусловните абсолюти. 1.05.2.9.1155.2.5. Безкрайният потенциал. Аз съм като самообусловена същност. Този намиращ се в безкрайността жалон служи като вечно свидетелство на доброволното самоограничаване на аз съм, благодарение на което беше постигнато тройственото изражение и саморазкриване. Този аспект на аз съм обикновено се разбира като божеството абсолют. 1.05.2.10.1155.3.6. Безкрайната способност. Статично реактивно аз съм. Тази безгранична матрица създава възможност за бъдещото разпространяване на космоса. Даденият аспект на аз съм може би се разбира най-добре като свръхгравитационното присъствие на безусловния абсолют. 1.05.2.11.1155.4.7. Съобщият безкраен. Аз съм като аз съм. Това е статичното, самонасочено отношение на безкрайността, вечният факт на безкрайността реалност и всеобщата истина на реалността безкрайност. В тази степен, в която такова отношение е постижимо като личност, то се разкрива на вселените като божествения баща на всички личности, даже на абсолютната личност. Степента, в която това отношение е изразимо безличностно, неговото съприкосновение с вселената се изразява като абсолютна връзка на чистата енергия с чистия дух в присъствието на всеобщия баща. Степента, в която това отношение е представимо като абсолют, то се разкрива в първичността на първия източник и център. Всички ние живеем чрез него, движим се и съществуваме, от създанията на пространството до жителите на рая. И това е еднакво вярно както по отношение на мирозданието, така и по отношение на безкрайно малкия ултиматон. Това е еднакво вярно. Както по отношение на това, което ще бъде, така и по отношение на това, което е и което е било. 3.7. Абсолюта на безкрайността. 1.05.3.1.1155.5. Седемте първични отношения в пределите на аз съм се увековечават като седемте абсолюта на безкрайността. Но макар че можем да опишем произхода на реалността и диференциацията на безкрайността посредством последователно изложение, в действителност всичките седем абсолюта са безусловно и равноправно вечни. Възможно е на смъртния разум да му е необходимо да има представа за техните източници, но тази представа винаги трябва да се изтласква на заден план от осъзнаването на това, че седемте абсолюта не са имали начало, те са вечни и такива са били винаги. Седемте абсолюта са предпоставката за реалността. В настоящите документи те са описани последния начин. 1.05.3.2.1155.6.1. Първият източник и център. Първото лице на божеството и основен еталон за небожеството, Бог, съобщият баща, създател, управляващ и вседържител, всеобщата любов, вечният дух, безкрайната енергия, потенциал на всичко потенциално и източник на всичко актуално, статичност на всяка неизменност и динамизъм на всяко изменение, източник на еталони и бащата на личности. В своята съвкупност всичките седем абсолюта съответстват на безкрайността, но самият всеобщ баща е действително безкраен. 1.05.3.3.1155.7.2. Вторият източник и център. Второто лице на Божеството, вечният и първороден син, абсолютните личностни реалности на аз съм и основата за въплъщаване и разкриване на личността аз съм. Нито една личност не може да се надява да постигне всеобщия баща, освен чрез вечния син, по същия начин нито една личност не може да постигне духовни нива на съществуване извън действието и помощта на такъв абсолютен еталон на всички личности.
Във втория източник и център духът е безусловен, а личността – абсолютна. 1.05.3.4.1156.1.3. Райският източник и център. Вторият еталон е божество, вечният райски остров, основата за реализация на. Разкриването на съдържанието на «Аз съм сила» и фундаментът за създаването на гравитационно управление във всички вселени. Раят е абсолютът на еталоните по отношение на актуализираната, недуховна, неличностна и волева реалност. Така, както духовната енергия е свързана с всеобщия баща чрез абсолютната личност на майчинския син, така цялата космическа енергия е обхваната от гравитационното управление на първия източник и център чрез абсолютния еталон на райския остров. Раят не се намира в пространството, пространството съществува относително спрямо рая и връзката с движението е опосредствана от рая. Вечният остров се намира в състояние на абсолютен покой. Всички останали форми на организираната и организуемата енергия пребивават в състояние на вечно движение. В цялото пространство неподвижно е само присъствието на безусловния абсолют и безусловният е равностоен на рая. Раят съществува в центъра на пространството. Безусловният абсолют насища това. Пространство и цялото относително битие е заключено в пределите на тази сфера. 1.05.3.5.1156.2.4. Третият източник и център. Третото лице на Божеството, съвместният извършител, безкрайният обединител на космическите енергии на рая с духовните енергии на Вечния Син, съвършеният координатор на подбудите на волята и механиката на силата, обединител на цялата претворена и претворяема реалност. Чрез служене на своите многолики деца безкрайният дух разкрива милосърдието на Вечния Син, едновременно действайки като безкраен оператор, извечно съединяващ еталона на рая с енергиите на пространството. Все същият съвместен извършител, този Бог на действието е съвършено изражение на безграничните планове и цели на бащата сина, докато самият той служи като източник на разум и посвещава интелект на създанията на необятния космос. 1.05.3.6.1156.3.5. Божеството абсолют. Причинните, потенциално личностни възможности на всеобщата реалност, тоталността на целия потенциал на Божеството. Божеството абсолют е целенасочено обославящо начало на безусловните, абсолютни и небожествени реалности. Божеството абсолют обославя абсолютното и абсолютизира условното, поставя началото на предназначението. 1.05.3.7.1156.4.6. Безусловният абсолют. Статичен, реактивен и бездействащ, неразкритата космическа безкрайност на Асъм, тоталност на небожествената реалност и крайност на целия неличностен потенциал. Действието на безусловния е ограничено от пространството, но присъствието на безусловния е неограничено, безкрайно. Съществува концептуална периферия на света, но присъствието на безусловното е безгранично, даже вечността не може да изчерпи безкрайната неподвижност на този небожествен абсолют. 1.05.3.8.1156.5.7. Всеобщият абсолют. Обединител на обожественото и необожественото, съгласувател на абсолютното и относителното. Всеобщият абсолют, бидейки статичен, потенциален и асоциативен, компенсира напрежението между извечно съществуващото и незавършеното. 1.05.3.9.1156.6.7. Абсолюта на безкрайността са източниците на реалността. От гледна точка на смъртния разум първият източник и център се вижда като предшестващ всички абсолюти. Но подобен постулат, макар и полезен, е неправмерен предвид със съществуването във вечността на сина, духа, трите абсолюта и райския остров. 1.05.3.10.1157.1. Това, че абсолютите са проявления на Асъм, първия източник и център, и истина, това, че абсолютите никога не са имали начало и че те са равноценни вечни същности наред с първия източник и център, и факт. Отношенията на абсолютите във вечността не винаги могат да се покажат, без да се сблъскаме с парадоксите на езика на времето и концептуалните модели на пространството. Но независимо от объркването, свързано с произхода на седемте абсолюта на безкрайността, цялата реалност е основана на тяхното вечно съществуване и безкрайни отношения, което е и факт, и истина. 4. Единството, двойствеността и триединството. 1.05.4.1.1157.2. Философите на Вселената постулират вечното съществуване на Асъм като изначален източник на цялата реалност. Наред с това те постулират самосегментацията на Асъм на първичните самоотношения, седемте аспекта на безкрайността. И едновременно с това допускане се предлага трети постулат, появата във вечността на седемте абсолюта на безкрайността и увековечаването на действеното обединение на седемте аспекта на Асъм и тези седем абсолюта. 1.05.4.2.1157.3. Така саморазкриването на Асъм се развива от статичното Аз, чрез самосегментацията и самоотношението към абсолютните отношения, отношения с самоизвлечените абсолюти. Така се появява двойствеността на вечното обединение на седемте абсолюта на безкрайността с седмократната безкрайност на самосегментираните аспекти на саморазкриващото се Асъм. Тези двойствени отношения, които се увековечават по отношение на вселените като седемте абсолюта, увековечават изходното основание за цялата вселенска реалност.
1054-3-1157,4, понякога казват, че единството поражда двойственост, че двойствеността поражда триединство и че триединството е вечният предшественик на всичко съществуващо. Действително, съществуват три големи класа изначални отношения, 1054-4-1157,5-1. Отношения на единство. Отношения, съществуващи в пределите на АСМ, единството на което се разглежда като тройствена, а след това като седмократна самодиференциация. 1054-5-1157,6-2. Отношения на двойственост. Отношения. Съществуващи между АСМ като седмократна същност и седемте абсолюта на безкрайността. 1054-6-1157,7-3. Отношения на триединство. Тук се отнасят функционалните обединения на седемте абсолюта на безкрайността. 1054-7-1157,8. Отношения на триединство възникват от отношения на двойственост предвид неизбежността на взаимоотношенията на абсолютите. Такива триединни обединения увековечават потенциала на цялата реалност, те обхващат както обожествената, така и необожествената реалност. 1054-8-1157,9. Аз съм, това е безусловната безкрайност като единство. Двойственостите увековечават основите на реалността. Триединствата довеждат до реализация на безкрайността като универсална функция. 1054-9-1157,10. До екзистенциалното става екзистенциално в седемте абсолюта, а екзистенциалното става функционално в триединствата, основната асоциация на абсолютите. Увековечаването на триединствата означава, че вселенската сцена е подготвена, съществуването на потенциалното и присъствието на актуалното, и цялата вечност, в цялата своя пълнота, става свидетел на диверсификацията на космическата енергия, разпространяването на райския дух и даряването с разум наред с посвещаването на личност, за сметка на което всички тези производни същности на божеството и рая се обединяват в опита на нивото на създанието и с помощта на други методи на повисоко ниво. 5. Разпространяване на крайната реалност. 1054-5-1-1158,1, тъй както изначалната диверсификация на АСМ трябва да се обяснява с неотменимата и самостоятелна воля, така и разпространяването на крайната реалност трябва да се приписва на волевите актове на райските божества, отразили се в адаптациите на функционалните триединства. 1054-5-2-1158,2, струва ни се, че преди разпространението на божествеността над областта на крайното цялата диверсификация на реалността ставаше на абсолютните нива. Но волевият акт, водещ до разпространяването на крайната реалност, подразбира обусловеност на абсолютността и предполага възникването на относителни същности. 1054-5-3-1158,3, макар че ние строим своето повествование като последователност от събития и описваме историческата поява на крайното като непосредствено производно на абсолютното, следва да се помни, че трансценденталното е съществувало както до, така и след цялото крайно. По отношение на крайното трансценденталните пределности са както негови причини, така и завършености. 1054-1158,4, възможността на крайното е заключена в безкрайното, но преобразуването на възможностите във вероятност и неизбежност трябва да се обяснява с самосъществуващата свободна воля на първия източник и център, активиращ всички триединни обединения. Само безкрайността на волята на Отеца е способна по такъв начин да обуслови абсолютното ниво на битието, че да доведе до възникването на пределното или да създаде крайното. 1054-5-5-1158,5, с появата на относителната и обусловена реалност се появява нов цикъл на реалността, цикълът на растежа, величествено спускане от висотите на безкрайността в областта на крайното, което извечно се стреми към центъра, към рая и божеството, в неизменно търсене на тези високи цели, които са съизмерими със своя източник в безкрайността. 1054-5-6-1158,6, тези невъобразими процеси ознаменуват началото на историята на Вселената, появата на самото време. За създанията началото на крайното е възникването на реалността, от позицията на техния разум до възникването на крайни същности действителност е немислима. Тази нова крайна реалност съществува в два изначални фази, 1054-5-7-1158,7-1. Първични максимуми, във висша степен съвършена реалност, хавонският тип Вселена и създадени същества. 1054-5-8-1158,8-2. Вторични максимуми, във висша степен усъвършенства на реалност, свъхселенски тип създадени същества и творение. 1054-5-9-1158,9 и така, такива са двете изначални проявления, същностно съвършеното и еволюционно съвършеното. Те са съгласувани във вечностните отношения, но в пределите на времето изглеждат различни. Факторът време означава растеж за това, което расте, вторичните крайни същности растат, следователно това, което расте, не може да не изглежда незавършено във времето. Но дадените различия, толкова важни от тази страна на рая, не съществуват във вечността.
1.05.5.1.0.1158.10. Ние говорим за съвършеното и усъвършенстваното като за първични и вторични максимуми, но съществува и още един тип. Следствие тринитизацията и другите отношения между първичните и вторични същности се появяват третични максимуми, неща, значения и ценности, които не са нито съвършени, нито усъвършенствани и заедно с това съгласувани с двата изначални фактора. 6. Последствия от крайната реалност. 1.05.6.1.1159.1. Цялата поява на крайни същности отразява прехода от потенциалното към актуалното в пределите на абсолютните обединения на функционалната безкрайност. От многото последствия на съзидателното претворяване могат да бъдат споменати 4. 1.05.6.2.1159.2.1. Реакцията на Божеството, появата на трите нива на емпирична върховност, действителната върховност на личностния дух в Хавона, потенциалната върховност на личностното му вещество в бъдещата голяма вселена и способността за някаква неизвестна функция на емпиричния разум, действащ на известно ниво на върховност в мирозданието на бъдещето. 1.05.6.3.1159.3.2. Реакцията на Вселената включваше активацията на плановете за създаването на пространственото ниво на свръхвселените и тази революция продължава в течение на цялата физическа организация на 7-те свръхвселени. 1.05.6.4.1159.4.3. Последствия в сферата на създанията. Следствие на дадената реакция на разпространяването на крайната реалност стана появата на съвършените същества, вечните обитатели на Хавона и усъвършенстваните възходящи еволюционни създания на 7-те свръхвселени. Но постигането на съвършенство в еволюционния, съзидателно времевия, опит предполага, че отправна точка е несъвършенството, а нещо друго. Така в еволюционните творения се появява несъвършенството. А това е източникът на потенциално зло. Несъответствието, дисхармонията, конфликтът, всичко това е неразривно свързано с еволюционния растеж, започвайки с физическите вселени и свършвайки с личностните създания. 1.05.6.5.1159.5.4. Реакцията на божествеността спрямо несъвършенството, свързано с изоставането на еволюцията, се разкрива в компенсиращото присъствие на Бог седмократния, благодарение на действията на когото усъвършенстващото начало е свързано както със съвършеното, така и с усъвършенстваното. Това изоставане е неотменимо от еволюцията, която е творчество във времето. Предвид тази и други причини, всемогъщата енергия на Висшето е основана на успехите на божествеността на Бог седмократния. Това изоставане във времето позволява на създанията да участват в божественото творение, на личностните създания се предоставя възможност да стават партньори на божеството в постигането на максималното развитие. Така и материалният разум на смъртното създание става партньор на божествения настройчик в претворяването на двойствеността на безсмъртната душа. Бог седмократният също осигурява метод за компенсация на емпиричните ограничения, налагани от довъзхожденческото несъвършенство. 7. Възникването на трансценденталните същности. 1.05.7.1.1159.6. Трансценденталните същности са суббезкрайни и субабсолютни, но свръхкрайни и над нивото на създанията. Трансценденталното възниква като интегриращо ниво, корелиращо свръхценностите на абсолютното с максималните ценности на крайното. От гледна точка на създанията това, което е трансцендентално, би изглеждало като възникнало като следствие на крайното, при поглед от вечността то пречества крайното, има и такива, които смятат трансценденталното за предехо на крайното. 1.05.7.2.1159.7. Трансценденталността не означава задължително отсъствие на развитие, но в крайен смисъл тя е свръхеволюционна, тя не е и не емпирична, но тя е свръхопит в този смисъл, в който той се разбира от създанията. Може би най-добра илюстрация на такъв парадокс е съвършената централна вселена. Тя едва ли е абсолютна, само самият рай е действително абсолютен в материализирания смисъл. Не се отнася тя и към крайните еволюционни творения, каквито са 7-те свръхвселени. Хавона е вечна, но тя не е неизменна, в тази вселена е възможен растеж. Тя е населена със създания, местните на Хавона, които в действителност никога не са създавани, защото съществуват вечно. Затова Хавона е пример за същност, която, строго казано, не е крайна, но и все още не отговаря на условията на абсолютното. Освен това Хавона служи като буфер между абсолютния рай и крайните създания, което е илюстрация на още една функция на трансценденталните същности. Но самата Хавона не е трансцендентална, Хавона е Хавона. 1.05.7.3.1160.1. Както Висшето се асоциира с крайното, така пределното се отъждествява с трансценденталното. Но макар да сравняваме тук висшето и пределното, различието между тях превъзхожда различието в степените, те се различават също така и по качество. Пределното е нещо повече от свръхвисшето, проектирано на нивото на трансценденталното. Пределното е всичко това и повече от това, пределното е възникването на новите реалности на божеството, обославянето на новите фази на това, което преди беше безусловно. 1.05.7.4.1160.2.
с трансценденталното ниво са свързани следните реалности. 1.05.7.5.1160.3.1. Божественото присъствие на пределното. 1.05.7.6.1160.4.2. Концепцията за Вселената. 1.05.7.7.1160.5.3. Архитектите на мирозданието. 1.05.7.8.1160.6.4. Двете категории райски организатори на силата. 1.05.7.9.1160.7.5. Някои изменения в пространствения потенциал. 1.05.7.1.0.1160.8.6. Някои ценности на духа. 1.05.7.1.1.1160.9.7. Някои значения на разума. 1.05.7.1.2.1160.10.8. Абсолютните качества и реалности. 1.05.7.1.3.1160.11.9. Всемогъществото, съзнанието и вездесъщността. 1.05.7.1.4.1160.12.10. Пространството. 1.05.7.1.5.1160.13. Вселената, в която живеем по-настоящем, може да се представя като съществуваща на крайно, трансцендентално и абсолютно нива. Такава е космическата сцена, където се разиграва нескончаемата драма на личностното действие и енергийно превращение. 1.05.7.1.6.1160.14 и всички тези многобройни реалности са обединени абсолютно от няколкото триединства, функционално, от архитектите. На Вселената и относително, от седемте главни духа, субвисшите координатори на божествеността на Бог седмократния. 1.05.7.1.7.1160.15. Бог седмократният представлява разкриване на личността и божествеността на всеобщия баща пред създанията както с максимален, така и с субмаксимален статут, но съществуват други седмократни отношения на първия източник и център, които не се отнасят към изразяването на божественото духовно служене на Бога, който е дух. 1.05.7.1.8.1160.16. Във вечността на миналото силите на абсолютите, духовете на божеството и личностите на боговете се задвижиха в отговор на изначалното лично волеизявление на самосъщностната лична воля. В тази вселенска епоха всички ние сме свидетели на колосални последствия, необятната космическа панорама на субабсолютните проявления на безграничните потенциали, заключени във всички тези реалности. И напълно е възможно продължаващата диверсификация на изначалната реалност на първия източник и център да може да продължава напред и напред, епоха след епоха, прониквайки все по-далеч и по-далеч в непостижимите предели на абсолютната безкрайност. 1.05.7.1.9.1161.1, представено от Мелхиседек от Небадон. Книгата Урантия. Документ 105 части съдържание. Документ 107. Документ 106. Вселенските нива на реалността. 1.06.0.1.1162.1. Недостатъчно е това, че смъртният трябва да знае нещо за връзките на Божеството с възникването и появата на космическа реалност. Той следва да притежава и някакво разбиране за взаимоотношенията, съществуващи между него самия и многобройните нива на екзистенциална и емпирична реалност, за потенциалната и актуална реалност. Земната ориентация на човека, неговото разбиране за космоса и неговата духовна насоченост се усъвършенстват за сметка на по-доброто разбиране на вселенските реалности и методите за тяхната взаимовръзка, интеграция и обединение. 1.06.0.2.1162.2. Съществуващата голяма вселена и еволюиращото мироздание се състоят от многобройни форми и фази на реалността, които на свой ред съществуват на няколко нива на функционална активност. В настоящите документи вече говорихме за многобройните съществуващи и скрити същности и днес, за по-голямо удобство, те са групирани в следните категории. 1.06.0.3.1162.3.1. Незавършени крайни същности. Това е настоящия. Статут на възходящите създания на голямата вселена, настоящият статут на урантийските смъртни. Това ниво обхваща стадия на съществуване на създанията, от планетарните смъртни до, но не включвайки, създанията, достигнали своето предназначение. Това ниво образува настоящата периферия на съзидателната активност на времето и пространството. То изглежда като намиращо се в движение навън по отношение на рая, тъй като завършването на вселенската епоха, което ознаменува достигането от голямата вселена на статута на светлината и живота, несъмнено ще бъде също така и свидетел на появата на нов тип еволюционен растеж в първото външно ниво на пространството. 1.06.0.4.1162.4.2. Максимални крайни същности. Това е настоящият статут на всички емпирични създания, достигнали своето предназначение, това, което е разкрито в пределите на днешната вселенска епоха. Вселените също са способни да достигнат максимален статут, както физически, така и духовен. Но терминът максимален сам по себе си е относителен, максимален по отношение на какво?
И това, което е максимално и изглежда като крайно в дадената вселенска епоха, може да бъде не повече от истинско начало от гледна точка на бъдещите епохи. Някои аспекти на Хавона се отнасят очевидно към максималния тип. 1.06.05.1162.5.3. Трансцендентални същности. Това свръхкрайно ниво, априорно, следва крайното развитие. То предполага предкраен произход на крайните начала и посткрайна значимост на всички. Очевидни крайни завършвания или предназначения. Много от това, което влиза в системата Райхавона, се отнася към трансценденталния тип. 1.06.06.1162.6.4. Пределни същности. Това ниво обединява онова, което е съществено за мирозданието и влиза в съприкосновение с нивото на завършеното мироздание. Райхавона, особено кръга светове на Отеца, в много отношения изразява пределна значимост. 1.06.07.1163.1.5. Коабсолюти. Това ниво предполага проекция на емпиричните същности в областта на съзидателното изражение на свръхмирозданието. 1.06.08.1163.2.6. Абсолюти. Това ниво подразбира вечностното присъствие на седемте екзистенциални абсолюта. В някаква степен то може също така да включва и асоциативното емпирично постижение, но дори и да е така, ние не разбираме как, възможно е това да става посредством контактния потенциал на личността. 1.06.09.1163.3.7. Безкрайност. Това ниво е предекзистенциално и постемпирично. Безусловното единство е хипотетична реалност преди всички начала и след всички завършвания. 1.06.01.1163.4. В настоящата вселенска епоха и от гледна точка на смъртното създание дадените нива на реалността са удобни компромисни символизации. Съществуват и ред други възгледи за реалността от позицията на несъмъртното същество, а също така и от гледна точка на други вселенски епохи. За това следва да се има предвид, че представените тук концепции са изцяло относителни, относителни в този смисъл, че са обусловени и ограничени от следните фактори. 1.06.0.1.1.1163.5.1. Ограниченията на смъртния език. 1.06.0.1.2.1163.6.2. Ограниченията на смъртния разум. 1.06.0.1.3.1163.7.3. Ограниченото развитие на седемте свръхселени. 1.06.0.1.4.1163.8.4. Вашето незнание на шесте основни цели в развитието на свръхселените, което не е свързано с възхода на смъртните към рая. 1.06.0.1.5.1163.9.5. Вашата неспособност за поне частично постигане на вечната перспектива. 1.06.0.1.6.1163.10.6. Вашата невъзможност за описване на космическата еволюция и предназначенията по отношение на всички вселенски епохи, не само относно настоящата епоха на еволюционно разгръщане на седемте свръхвселени. 1.06.0.1.7.1163.11.7. Неспособността на някое създание да разбере какво действително се има предвид под предекзистенциално или постемпирично, това, което съществува преди началата и след завършванията. 1.06.0.1.8.1163.12. Растежът на реалността е обусловен от обстоятелствата на сменящите се една друга вселенски епохи. В епохата на Хавона в централната вселена нямаше никакви революционни изменения, но в течение на настоящите периоди на епохата на свръхселените тя претърпява някои постепенни изменения, предизвикани от координацията с еволюционните свръхселени. Еволюиращите. Понастоящем седем свръхселени някога ще постигнат устойчивия статут на светлината и живота, предела на своя растеж в рамките на настоящата вселенска епоха. Но несъмнено е, че следващата епоха, епохата на първото външно ниво на пространството, ще освободи свръхселените от ограниченията, свързани с предназначението на настоящия век. Насищането продължава непрекъснато да се налага над завършеността. 1.06.0.1.9.1163.13. Такива са някои от ограниченията, с които се сблъскваме в опита си да представим единна концепция за космическия растеж на нещата, значенията и ценностите, както и на техния синтез на възходящите нива на реалността. 1. Първичната асоциация на крайните функционални същности. 1.06.1.1.1163.14. Първичните, или възникващи в духа, фази на крайната реалност непосредствено се проявяват на нивото на създанията като съвършени личности, а на нивата на вселените, като съвършеното творение, Хавона. Така даже емпиричното божество бива изразено в духовната личност на Бога Висшия в Хавона. Но за вторичните, еволюционни, обусловени от времето и материята фази на крайното космическата интегрираност е само резултат от растеж и придобиване. С времето на всички вторични или усъвършенстващи се крайни същности е съдено да се издигнат до ниво, съответстващо на нивото на
Първичното съвършенство, но подобна съдба е подложена на забавяне във времето, същественото свойство на свръхселените, което генетически не се открива в централната вселена. Ние знаем за съществуването на третични крайни същности, но методът на тяхната интеграция за сега все още остава неразкрит. 1.06.1.2.1164.1 Това съществуващо в свръхселената забавяне във времето, това препятствие за постигането на съвършенство обуславя участието на създанията в еволюционния растеж. Такато позволява на създанието да стане партньор на създателя в еволюцията на същото това създание. И в течение на тези периоди на постепенен растеж несъвършеното се съотнася с съвършеното благодарение на служенето на Бог седмократния. 1.06.1.3.1164.2 Съществуването на Бог седмократния означава, че райското божество съзнава преградите на времето в еволюционните вселени на пространството. На каквато и далечина от рая, в каквато и да е дълбочина на пространството да се появи материална личност. Притежаваща потенциал за съхранение, там непременно ще присъства. Бог седмократният със своето любвеобилно и милосърдно служене на истината, красотата и добродетелта, призван да помогне на това незавършено, борещо се еволюционно създание. Божественото служене на седмократния се простира навътре към центъра, през вечния син към райския баща, и навън, посредством извечно древните към бащите на вселените, синовете създатели. 1.06.1.4.1164.3 Видейки личностно същество, възходящо благодарение. На развитието на своя дух, човек разкрива личностната и духовна божественост на седмократното божество, но има и други страни на седмократния, нямащи отношение към развитието на личността. Аспектите на божественост на тази група божества по-настоящем са интегрирани за сметка на връзката между седемте главни духа и съвместния извършител, но им предстои навеки да се обединят в еволюиращата личност на висшето същество. Останалите страни на седмократното божество по различен начин са интегрирани в днешната вселенска епоха, но на всички тях също им предстои да се обединят в висшето същество. Във всички свои аспекти Бог седмократният е източник на относителното единство на функционалната реалност на настоящата голяма вселена. 2. Вторична висша крайна интеграция. 1.06.2.1.1164.4 Така, както Бог седмократният осъществява функционална координация на крайната еволюция, така висшето същество с течение на времето синтезира постигането на предназначението. Висшето същество е кулминация на еволюцията на голямата вселена в божеството, физическата еволюция около духовното ядро и окончателното господство на духовното ядро над обкръжаващите го въртящи се сфери на физическата еволюция. И всичко това става в съответствие с мандатите на личността. Райската личност във висш смисъл, личността на Създателя в смисъла на Вселената, смъртната личност в човешки смисъл, личността на висшия в кулминационен или емпирично съвкупен смисъл. 1.06.2.2.1164.5 Концепцията за висшия трябва да осигурява условията. За различаване на духовната личност, еволюционната сила, както и синтеза на енергията и личността, обединяването на еволюционната енергия с духовната личност и подчиняването на нея. 1.06.2.3.1164.6 В крайна сметка духът идва от рая чрез Хавона. Енергията вещество очевидно възниква в дълбините на пространството и се преобразува в сила от децата на безкрайния дух съвместно с Божиите синове създатели. И цялото това развитие е емпирично, протичащо във времето и пространството и въвличащо широк кръг живи същества, включвайки както божествените създатели, така и еволюционните създания. 1.06.2.4.1165.1 Божествените създатели постоянно разширяват своята силова власт в голямата вселена, обхващайки все по-устойчиви и стабилни пространствено-времеви еволюционни творения, което е разцвет на емпиричните сили на Бог седмократния. Тук влиза целият диапазон на постигане на божествеността във времето и пространството, от посветените на всеобщия баща на стройчици до посвещенческия живот на райските синове. Такава придобита сила е изразена сила, емпирична сила. Тя се отличава от силата на вечността, непостижимата сила, екзистенциалната сила на райските божества. 1.06.2.5.1165.2 Самата тази емпирична енергия, проистичаща от божествените постижения на Бог седмократния, изразява свързващите свойства на божественост с това, че тя се синтезира, обобщава като всемогъщата енергия, присъща на постигнатото емпирично съвършенство на еволюиращите творения. На свой ред тази всемогъща енергия претърпява сливане с духовната личност на направляващата. Сфера на външния кръг на световете на Хавона, влизайки в съюз с личността на хавонското присъствие на Бога Вишия. Така емпиричното божество достига върха на дългата еволюционна борба, предавайки породената от пространството и времето енергия на духовното присъствие и божествената личност, пребиваваща в централната вселена. Така висшето същество рано или късно достига положение, при което обхваща абсолютно всичко, което се развива във времето и пространството, едновременно дарявайки тези качества с духовна личност. Тъй като създанията, в това число и смъртните, са лични участници в този величествен процес, те, като истински деца на еволюиращото божество, непременно постигат способността да познават и постигат висшето същество.
1.06.2.6.1165.3 Михаил Небадонски е подобен на райския баща, тъй като той също притежава такова райско съвършенство. Така и еволюционните смъртни с времето ще станат подобни на емпиричния висшия, тъй като те наистина ще притежават неговото еволюционно съвършенство. 1.06.2.7.1165.4 Бог висшият е емпиричен бог, затова той е напълно познаваем в опита. Екзистенциалните реалности на седемте абсолюта е невъзможно да се постигнат с помощта на метода на опитното познание, само личностните реалности на Отеца, Сина и Духа могат да се постигат от личността на крайното създание чрез молитви и поклонение. 1.06.2.8.1165.5 При завършването на синтеза на енергията и личността на висшето същество ще стане обединяване на цялата абсолютност на няколкото тройствени съюза, по отношение на които е възможно такова обединение, и тази величествена еволюционна личност ще стане емпирично разбираема и постижима за всички крайни личности. Когато възходящите създания достигнат постулирания седми стадии на духовното съществуване, то в това качество те ще осъзнаят новото значение ценност на абсолютността и безкрайността на тройствените съюзи в тази степен, в която това се разкрива на субабсолютните нива на висшето същество, което е познаваемо в опита. Но възможно е постигането на тези стадии на максимално развитие да може да се осъществи едва след координираното утвърждаване на цялата голяма вселена в светлината и живота. 3. Трансценденталното третично обединяване на реалността. 1.06.3.1.1165.6 Абсолютните архитекти създават замисъла, висшите създатели го претворяват, висшето същество ще го завърши в цялата му пълнота в този вид, в който той е бил сътворен във времето от висшите създатели и проектиран в пространството от архитектите на мирозданието. 1.06.3.2.1165.7 В течение на настоящата вселенска епоха административната координация на света е функция на архитектите на мирозданието. Но появата на всемогъщия висшия в края на сегашната вселенска епоха ще означава, че еволюционните крайни същности са постигнали първия стадий на емпиричното си предназначение. Това събитие несъмнено ще доведе до завършването на функциите на първата емпирична троица, съюза на висшите създатели, висшето същество и архитектите на мирозданието. На тази троица предстои да осъществи по-нататъчната еволюционна интеграция на мирозданието. 1.06.3.3.1166.1 Райската троица е истински безкрайна и нито една троица не може да бъде безкрайна, ако не включва тази изначална троица. Но изначалната троица е резултат от изключителното обединяване на абсолютните божества. Субабсолютните същества нямаха никакво отношение към това изходно обединяване. Тези появяващи се в последствие емпирични троици включват в себе си даже личностни приноси на създанията. Това е несъмнено вярно по отношение на пределната троица, в която самото присъствие на синовете владетели сред отнасящите се към дадената троица висши създатели означава едновременното наличие на действителния и истински опит на създанията в самото това троично обединение. 1.06.3.4.1166.2 Първата емпирична троица създава условия за групово постигане на пределните възможности. Груповите обединения са способни да изпреварват и даже да надминат индивидуалните способности, това остава вярно дори отвъд пределите на крайното ниво. В бъдещите епохи, след като седемте свръхселени се утвърдят в светлината и живота, корпусът на завършилите несъмнено ще обнародва замислите на райските божества в този вид, в който те се предписват от пределната троица, докато чрез синтез енергиите и личностите се обединяват във висшето същество. 1.06.3.5.1166.3 Във всички огромни вселенски процеси на миналата и бъдеща безкрайност ние забелязваме разпространяването на постижимите елементи на всеобщия баща. В своята философия ние постулираме, че в качеството си аз съм той насища със себе си цялата безкрайност, но никое създание не е способно емпирично да обхване такъв постулат. С развитието на вселените, а също така и с разпространяването на гравитацията и любовта в организираното във времето пространство, ние започваме все по-добре и по-добре да разбираме първия източник и център. Ние виждаме как действието на гравитацията прониква в пространственото присъствие на безусловния абсолют и откриваме духовни създания, развиващи се и разпространяващи се в пределите на божествеността на божеството абсолют, докато и космическата, и духовната еволюция се обединяват с разума и опита на нивата на крайното божество като висшето същество и се координират на трансцендентални нива като пределната троица. 4. Пределната четвъртична интеграция 1.06.4.1.1166.4 Райската троица несъмнено изпълнява координираща функция в пределен смисъл, но в даденото отношение тя функционира като самообусловен абсолют. Емпиричната пределна троица координира трансценденталното като трансцендентална същност. Във вечното бъдеще, за сметка на голямото единство, тази емпирична троица ще продължава да активизира възникващото присъствие на пределното божество. 1.06.4.2.1166.5 Ако предназначението на пределната троица е координацията на всеобхватното творение, то Бог пределният представлява трансценденталният синтез на енергия и личност, придаващ насоченост на цялото мироздание. Пълното възникване на пределния предполага завършеност на мирозданието и подразбира всецялото разкриване на това трансцендентално божество.
1.06.4.3.1166.6. Ние не знаем до какви изменения може да доведе пълното разкриване на пределния. Както висшият, така и пределният присъстват по-настоящем в Хавона, но ако присъствието на висшия е духовно и личностно, то присъствието на пределния е абсолютно и свръхличностно. 1.06.4.4.1167.1. На вас също така ви е разказано за съществуването на условните наместници на крайния, макар че не ви е разкрито нито мястото на тяхното настоящо пребиваване, нито функцията им. Но независимо от административните последствия на проявлението на пределното божество, личностните ценности на тази трансцендентална божественост ще бъдат емпирично постижими за всички личности, които са участвали в актуализацията на даденото ниво на божеството. Преодоляването на крайното може да доведе само до достигане на пределното. Бог пределният съществува отвъд пределите на времето и пространството, но при все това е субабсолютен, независимо от присъщата му способност за функционално обединение с абсолютите. 5-5-та степен – фазата на коабсолютно обединение. 1.06.5.1.1167.2 – пределният е връх на трансценденталната реалност така, както висшият – пик на еволюционно-емпиричната реалност. И реалното проявление на тези две емпирични божества полага основите за втората емпирична троица. Това е абсолютната троица, съюзът на Бог Висшия, Бог Пределния и Неразкрития завършил Вселенския път. Тази троица притежава теоретичната способност да активира абсолютите на потенциалността, Божеството Абсолют, Съобщи Абсолют и Безусловния Абсолют. Но приключването на формирането на тази абсолютна троица може да се състои само след завършване еволюцията на цялото мироздание, от Хавона до четвъртото и най-външно ниво на пространството. 1.06.5.2.1167.3 следва ясно да се разбира, че тези емпирични троици са корелативни, при което не само по отношение на личностните качества на емпиричната божественост, но и по отношение на всички неличностни свойства, с които се характеризира единството, постигнато от тях в божеството. Макар че даденото повествуване основно засяга личностните аспекти на обединение на космоса, истината се състои в това, че на неличностните аспекти на Вселената на Вселените също предстои да се обединят, което се илюстрира от синтеза на енергията и личността, извършващ се по-настоящем във връзка с еволюцията на висшето същество. Тези духовно-личностни качества на висшия са неотделими от енергийните прерогативи на Всемогъщия, при което те и двете се допълват от неизвестния потенциал на разума на висшето същество. Така и Бог пределният не трябва да се разглежда като личност отделно от неличностните аспекти на пределното божество. На абсолютно ниво божеството Абсолют и безусловният Абсолют са неотделими и неразличими в присъствието на всеобщия Абсолют. 1.06.5.3.1167.4 сами по себе си троичните единства не са личностни, но и не противоречат на личността. По-скоро те обхващат личността и я корелират съвместно с неличностните реалности. Затова троичните единства винаги са божествени реалности, но никога не са личностни реалности. Личностните аспекти на троичното единство са присъщи на неговите индивидуални членове, а като отделни личности те не се явяват такова единство. Те придобиват троичност само като съобщност, а такава съобщност е троичността. Но троичността винаги обхваща цялото божество, троичното единство е единство на божеството. 1.06.5.4.1167.5 трите абсолюта, божеството абсолют, съобщият Абсолют и безусловният абсолют не са троично единство, тъй като всички те не са божество. Само обожествената същност може да стане троична. Всички останали обединения са триединства или тройствени съюзи. 6-6-та степен – фазата на абсолютната интеграция. 1.06.6.1.1167.6 – днешният потенциал на мирозданието едва ли е абсолютен, макар че той напълно може да бъде близък до пределното, и ние смятаме за невъзможно пълното разкриване на абсолютните значения ценности в пределите на субабсолютния космос. Затова се натъкваме на значителна трудност, опитвайки се да представим всеобхватното изражение на безграничните възможности на трите абсолюта или даже опитвайки се да визуализираме емпиричното въплъщение на Бога Абсолют на засега още неличностното ниво на Божеството Абсолют. 1.06.6.2.1168.1 Пространствената арена на мирозданието изглежда адекватна за актуализацията на висшето същество, за формирането и пълното функциониране на пределната троица, за възникването на Бог пределния и даже за зараждането на абсолютната троица. Но нашите концепции, засягащи пълното функциониране на тази втора емпирична троица, подразбират нещо, излизащо извън пределите даже на необятното мироздание. 1.06.6.3.1168.2 Ако ние допускаме съществуването на безкрайния космос, някакъв безграничен космос, излизащ отвъд пределите на мирозданието, и ако ние предполагаме, че окончателното развитие на абсолютната троица ще стане на такава свръхпределна сцена на действие, то тогава има основание да се смята, че пълноценната функция на абсолютната троица ще постигне окончателно изражение в творенията на безкрайността и ще завърши абсолютната актуализация на всички потенциали. Интеграцията и обединяването на растящите сегменти на реалността ще се приближат към
Абсолютността на статута, пропорционално на съдържанието на цялата реалност в обединените по такъв начин сегменти. 1.06.6.4.1168.3, с други думи, абсолютната троица, както предполага и нейното название, е действително абсолютна по отношение на всеобхватната функция. Ние не знаем как абсолютната функция може да постигне абсолютно изражение на условна, обособена или ограничена от каквито и да са други рамки основа. Затова трябва да допуснем, че всяка подобна всеобхватна функция ще бъде, потенциално, безусловна. Освен това на нас ни се струва, че безусловното също ще бъде безгранично поне в качествен аспект, макар че ние не сме толкова уверени по отношение на количествените отношения. 1.06.6.5.1168.4, но в едно сме уверени, ако екзистенциалната райска троица е безкрайна, а емпиричната пределна троица, суббезкрайна, то да се класифицира абсолютната троица не е толкова лесно. Независимо от това, че по своя произход и състав е емпирична, тя явно нахлува в пределите на екзистенциалните абсолютина. Потенциалността 1.06.6.6.1168.5, макар че стремежът към постигане на толкова отдалечени свръхчовешки концепции едва ли е полезен за човешкия разум, ние всички бихме искали да предположим, че вечното действие на абсолютната троица може да се осмисли като достигащо апогея в определената емпиризация на абсолютите на потенциалността. Явно такъв извод е обоснован по отношение на всеобщия абсолют, ако не на безусловния абсолют, в крайна сметка, ние знаем, че всеобщият абсолют е не само статичен и потенциален, но и асоциативен в пълния смисъл, в който тези думи се отнасят до божеството. Но по отношение на постижимите ценности на божествеността и личностите тези предполагаеми събития подразбират появата на личността на божеството абсолют, а също така и появата на тези свръхличностни ценности и тези ултраличностни значения, които са присъщи на завършването на формирането на личността на Бог абсолюта, третото и последното от тези емпирични божества. 7. Окончателността на предназначението. 1.06.7.1.1168.6, някои от трудностите, свързани с формирането на представи за интегрирането на безкрайната реалност, се заключават в това, че всички подобни идеи обхващат нещо, отнасящо се към окончателността на всеобщото развитие, някаква емпирична реализация на всичко, което би могло да бъде. Невъзможно е да си представим, че количествената безкрайност е била някога напълно реализирана в своята завършеност. Винаги трябва да остават неизползвани възможности в трите потенциални абсолюта, които е невъзможно да изчерпиш с каквото и да е количество емпирично развитие. Макар че самата вечност е абсолютна, тя не е нещо повече от абсолютна. 1.06.7.2.1169.1, даже хипотетичната концепция за окончателна интеграция е неотделима от постиженията на безусловната безкрайност и затова е практически нереализуема в обозримото бъдеще. 1.06.7.3.1169.2. Предназначението се утвърждава от волеизявлението на божествата, образуващи райската троица. Предназначението се утвърждава в необятността на трите велики потенциала, чиято абсолютност обхваща възможностите на цялото бъдещо развитие. Предназначението вероятно се изчерпва с завършилия вселенския път и към този акт вероятно имат отношение Бог Висшият и Бог Пределният в абсолютната троица. Всяко емпирично предназначение може да бъде, макар и отчасти, постигнато от придобиващите опит създания, но предназначението, засягащо областта на безкрайните екзистенциални същности, едва ли е постижимо. Окончателността на предназначението е екзистенциално-емпирично постижение, което очевидно включва Божеството Абсолют. Но Божеството Абсолют е свързано във вечността с безусловния Абсолют благодарение на всеобщия Абсолют. И тези три Абсолюта, емпирични по своите възможности, в действителност са екзистенциални и нещо повече. Явявайки се неограничени, извънвремеви, извънпространствени. Безпределни и безмерни, те са истински безкрайни. 1.06.7.4.1169.3, но невъзможността за постигане на предназначението не препятства философското теоретизиране относно такива хипотетични категории. Актуализацията на Божеството Абсолют като постижим абсолютен Бог може да бъде практически нереализуема, при все това такова окончателно постижение си остава теоретична възможност. Присъствието на безусловния абсолют в някакъв непостижим безкраен космос може да бъде безмерно отдалечено в бъдещността на нескончаемата вечност, и независимо от това такава хипотеза е обоснована. Смъртните и емурунтийните създания. Духовните същества, завършилите, трансцендентарите и другите, заедно с самите вселени и всички останали аспекти на реалността, несъмнено имат потенциално окончателно предназначение, притежаващо абсолютна ценност. Но ние се съмняваме в това, че някое създание или вселена ще могат някога да изчерпят всички аспекти на такова предназначение, притежаващо абсолютна ценност. Но ние се съмняваме в това, че каквото и да е създание или вселена ще могат някога да изчерпят всички аспекти на такова предназначение.
1.06.7.5.1169.4, какъвто и прогрес в разбирането на Отеца да постигнете, вашият разум винаги ще бъде смайван от неразкритата безкрайност на Отеца Аз Съм, неизвестната огромност на когото ще си остава неизмерима и непостижима в течение на всички цикли на вечността. Каквито и висоти в постижението на Бога да достигнете, в него винаги ще има значително повече от това, за което вие дори няма да подозирате. И ние предполагаме, че това е толкова вярно на трансценденталните нива, колкото и в сферите на крайното съществуване. Търсенето на Бога няма край. 1.06.7.6.1169.5. Такава невъзможност да постигнеш Бога в крайен смисъл в никаква степен не трябва да обезкуражава вселенските създания. Наистина, вие сте способни да постигнете и постигате нивата на божествата седмократния, висшия и пределния, а това означава за вас онова, което безкрайното осъзнаване на Бог Отеца означава за вечния син и съвместния извършител в техния абсолютен статут на съществуване във вечността. Безкрайността на Бога изобщо не трябва да безпокои създанията. Обратното, тя трябва да служи на висшата увереност в това, че в продължение на цялата нескончаема бъдещност, възходящата личност ще разполага с възможности за личностно развитие и обединение с Божеството, които няма да може да изчерпи или завърши дори вечността. 1.06.7.7.1169.6. Мирозданието изглежда за крайните създания на голямата Вселена практически безкрайно, но ние не се съмняваме, че абсолютните архитекти на мирозданието разбират нейната съотнесеност с недостъпното за въображението развитие в нескончаемото Аз Съм. Даже самото пространство е само пределно условие, условие на ограничение в рамките на относителната абсолютност на спокойните зони на промеждутъчното пространство. 1.06.7.8.1170.1. Ние не се съмняваме в това, че в непостижимо отдалечен момент на вечното бъдеще, когато завърши образованието на цялото мироздание, ние, обръщайки своя взор към цялата негова минала история, ще видим в нея само началото, просто сътворяването на определени крайни и трансцендентални основи за още повелики и увлекателни метаморфози на непознатата безкрайност. И в такъв момент вечното бъдещо мироздание все още ще изглежда младо, действително, то винаги ще бъде младо пред лицето на безграничните възможности на нескончаемата вечност. 1.06.7.9.1170.2. Невъзможността за постигане на безкрайното. Предназначение в никаква степен не може да служи като препятствие за създаването на представи за такова предназначение и ние можем смело да заявим, че ако трите абсолютни потенциала някога биха могли да станат напълно актуализирани, то би се появила възможност да си представим окончателната интеграция на всеобхватната реалност. Такова еволюционно претворяване е основано на завършването на актуализацията на безусловния абсолют, съобщия абсолют и божеството абсолют, трите потенциалности, чийто съюз образува неразкритостта на Аз Съм, неосъществените реалности на вечността, неопределените възможности на цялата бъдещност и повече от това. 1.06.7.1.1170.3. Такива възможности са най-малкото отдалечени. При все това ние предполагаме, че в механизмите, личностите и обединенията на трите троици ние откриваме теоретичната възможност за повторно единение на седемте абсолютни аспекта на Отеца Аз Съм. И това ни приближава съвсем близо до концепцията за съставената от три части троица, обхващаща екзистенциалната райска троица и двете последващи троици, емпирични по своята природа и произход.